1949,3 новият помощник, когато учителят обеща да изпрати в сърцата на всички вярващи, да излее над цялата плът, е духът на истината. Този божествен дар не е буква или закон на истината, както не е призован да функционира и като форма или изражение на истината. Новият учител е убедеността в истината, осъзнаването и увереността в истинските значения на реалните духовни нива. И този нов учител е духът на живата и растяща истина, разширяващ се, разкриващ се и адаптиращ се към истината. 1.8.0.5.2.1949,4 Божествената истина е жива, постигана от духа реалност. Истината съществува само на високите духовни нива на осъзнаване на божествеността и на осъзнатото общуване с Бога. Можеш да познаваш истината и можеш да преживяваш истината, можеш да чувстваш нарастването на истината в душата и можеш да се наслаждаваш на освобождаващото постижение на истината в разума, но истината е невъзможно да я затвориш във формули, кодекси, символи на вярата или интелектуални типове човешко поведение. Когато предлагате човешка формулировка за божествената истина, тя бързо загива. Посмъртното спасение на скуваната истина може в най-добрия случай да се излее само в особена форма на интелектуализирана, възвеличена мъдрост. Статичната истина е истина мъртва и само мъртвата истина може да се смята за теория. Живата истина е динамична и може да съществува в човешкия разум само като емпирична същност. 1.8.0.5.3.1949,5 Разумността израства от материалното битие, озарено от присъствието на космическия разум. Мъдростта включва в себе си осмислени знания, издигнати на нови нива на значение и движение от присъствието на вселенския дар, спомагателния дух на мъдростта. Истината е ценност, присъща на духовната реалност и изпитвана само от дарени с дух същества, които функционират на свръхматериални нива на вселенското съзнание и които, постигайки истината, позволяват на нейния активиращ дух да живее и властва в техните души. 1.8.0.5.4.1949,6 Истинското дете на вселенското постижение търси във всяко мъдро изказване духа на истината. Позналият Бога индивид неизменно издига мъдростта до нивата на божествените дела, нива на живата истина. Духовно неразвиващата се душа постоянно тегли живата истина надолу към мъртвите нива на мъдростта и в областта на цялото възвишено знание. 1.8.0.5.5.1949,7 Когато златното правило се лишава от свръхчовешкото разбиране, което се привнася от духа на истината, то става само правило на етическо поведение. Когато златното правило се тълкува буквално, то може да стане средство за най-голямо оскърбление на ближния. Без духовно постигане на златното правило на мъдростта. Може да се стигне до заключението, че доколкото вие желаете всички хора да бъдат с вас до край откровени, вие също следва да бъдете до край откровени с тях. Такова недуховно тълкуване на златното правило може да доведе до неизразимо нещастие и безкрайни страдания. 1.8.0.5.6.1950,1 Някои хора разбират и интерпретират златното правило като чисто интелектуално утвърждаване на човешкото братство. Други възприемат такова изражение на човешките отношения като емоционално удовлетворяване на добрите чувства на човешката личност. Трети виждат в това златно правило мерило за оценката на всички социални отношения, нормата за социално поведение. Четвърти го разглеждат като позитивно предписание на велик нравствен учител, заключил в своя призив висшата представа за нравствено задължение по отношение на всички братски отношения. В живота на такива нравствени същества златното правило става център на мъдростта и съдържание на цялата тяхна философия. 1.8.0.5.7.1950,2 В царството на вярващото братство на познали Бога привърженици на истината това златно правило придобива живите качества, присъщи на духовното постигане на по-високите нива на тълкуване, които подбуждат смъртните Божии синове към възприемане на това предписание на учителя като изискване да се отнасят към своите приятели така, че в резултат от общуването на вярващ човек с тях той да може да получи максимално благо. В това се заключава и същността на истинската религия, да обичаш своите ближни, както самия себе си. 1.8.0.5.8.1950,3 Но най-висшето постижение и най-истинско тълкуване. На златното правило се състои в осъзнаването на духа на тази истина, която е заключена във вечната жива реалност на такова божествено изявление. Истинското космическо значение на това правило за всеобщите взаимоотношения се разкрива само в неговото духовно постигане, в тълкуването на закона на поведението от духа на сина пред духа на отеца, пребиваващ в душата на смъртния човек. И когато такива водени от духа смъртни постигнат истинското значение на това златно правило, те се изпълват с увереност, че са граждани на дружеска вселена и техните идеали за духовната реалност се удовлетворяват едва тогава, когато те обичат своите събратя така, както Исус обичаше всички нас, в това се заключава реалността на реализацията на Божията любов.
1905-9-1950.4, преди да можете да се надявате на адекватно разбиране на теорията и практиката на Исус за непротивенето на злото. На вас ви е необходимо да постигнете тази философия на живата гъвкавост и космическата адаптируемост на божествената истина към индивидуалните изисквания и способности на всеки Божий син. В своята същност учението на Исус е духовна декларация. Даже материалните производни на неговата философия е невъзможно успешно да се разглеждат откъснато от техните духовни взаимовръзки. Духът на предписанията на учителя се заключава в непротивенето на всички егоистични реакции на Вселената в съчетание с енергичното и последователно постижение на праведните нива на истинските духовни ценности. Божествената красота, безкрайната добродетел и вечната истина, да познаваш Бога и да ставаш все повече подобен Нему. 1805-1950.5 Любовта, безкористието трябва да се подлагат на непрекъснато преосмислене на отношенията в съгласие с водителството на духа на истината. С това любовта трябва да постига постоянно изменящите се и разширяващи се представи за висшето космическо благо за индивида, който е обект на любовта. И след това любовта пробужда същото отношение към всички останали индивиди, които биха могли да бъдат подложени на влиянието на растящата и жива връзка, любовта на водения от духа смъртен към други граждани на Вселената. И цялата тази жива адаптация на любовта трябва да се осъществява с оглед както на средата, в която присъства злото, така и с оглед на вечната цел, съвършенството на божественото предназначение. 1805-1950.6 По такъв начин ние трябва ясно да видим, че нито златното правило, нито учението за непротивенето могат да бъдат правилно разбрани като догми или предписания. Те могат да бъдат разбрани, единствено преживявайки ги, постигайки тяхното значение в живото тълкуване на духа на истината, който управлява любвеобилното общуване на един човек с друг. 1805-1950.1 И всичко това ясно показва разликата между старата религия и новата. Старата религия учеше на самопожертване, новата религия учи само на самозабвение, на разширено саморазкриване при едновременното служене на ближните и постигане на Вселената. Движещата сила на старата религия беше съзнанието, изпълнено със страх, в новото евангелие на царството господства убедеността в истината, духът на вечната и всеобща истина. И никакво благочестие или привързаност към своята вяра не могат да изпълнят отсъствието в жизнения опит на вярващите в царството на това непроизволно, щедро и искрено дружелюбие, което характеризира родените в духа синове на живия Бог. Нито традицията, нито обредната система на формалното вероисповедание могат да компенсират отсъствието на искреното съчувствие към своите ближни. 6. Необходимостта от заминаване. 1806-1951.2 След като Петър, Яков, Йоан и Матей зададоха на учителя множество въпроси, той продължи прощалната си реч с думите, и аз ви казвам всичко това преди да си отида, за да можете да се подготвите за това, което се надига към вас, и да не изпаднете в опасно заблуждение. Властите няма да се задоволят само с изгонването ви от синагогите, аз ви предупреждавам, наближава часът, когато убиващите ви ще си мислят, че с това служат на Бога. И така ще постъпват с вас и с тези, които вие водите в Царството Небесно, защото те не познават Отеца. Отказвайки се да приемат мен, те се отказаха да познаят Отеца, и те се отказват да приемат мен, когато отхвърлят вас, стига само да сте верни на моите заповеди, да се обичате един друг, както ви обичах аз. Казвам ви тези неща предварително, за да може, когато удари вашият час, както сега удари моят, да можете да се укрепите в съзнанието за това, че на мен всичко ми е било известно и че моят дух ще пребъде с вас във всички ваши страдания за мен. Евангелието. Именно поради това аз от самото начало бях толкова откровен с вас. Даже ви предупреждавах, че врагове на човека могат да бъдат от неговото собствено семейство. Макар че това Евангелие на Царството винаги носи велик мир в душата на всеки вярващ, то ще донесе мир на земята, само когато хората поискат с цялото си сърце да повярват в моето учение и когато изпълнението на волята на Отеца стане основна цел на смъртния живот. 1806-2951.3 Сега, когато ви напускам, защото виждам, че е настанало време да се отправя към моя Отец, мен ме удивлява това, че нито един от вас не ме попита, защо ни оставяш. При все това аз зная, че си задавате подобни въпроси в душата си. Ще говоря с вас откровено, както говорят помежду си приятелите. Моето заминаване действително ще ви бъде от полза. Ако не си отида, новият учител няма да може да влезе в сърцата ви. Аз трябва да се освободя от това материално тяло и да се върна на своето място в небесата, преди да мога да изпратя този духовен учител, който ще живее във вашите души и ще води вашия дух към истината. И когато моят дух дойде, за да се засели във вас, той ще покаже разликата между греха и праведността и ще ви позволи мъдро да съдите за тях в своите сърца.
1806-3-1951,4. Трябва да ви кажа още много неща, но сега вие не можете да разберете повече. При все това, когато духът на истината дойде, той ще ви поведе към всяка истина, докато преминавате през много обители във вселената на моя отец. 1806-4-1951,5. Този дух ще говори не от себе си. Той ще ви възвести това, което отецът е разкрил на сина, и ще ви покаже даже бъдещи събития. Той ще ме прослави, както аз прославих моя отец. Този дух излиза от мен и той ще ви разкрие моята истина. Всичко, което отецът има в тези владения, сега принадлежи на мен, затова казах, че този нов учител ще вземе това, което е мое, и ще ви го открие. 1806-5-1952,1. Скоро ще ви напусна за малко. След това, когато отново ме видите, вече ще съм на път към моя отец, така че и тогава нашата среща ще бъде кратка. 1806-6-1952,2. Той замлъкна и апостолите започнаха да си говорят помежду си, какво означават неговите думи. Скоро ще ви напусна, и когато отново ме видите, нашата среща ще бъде кратка, тъй като аз вече ще съм на път към отеца. Какво може да има предвид той с това скоро и кратко? Ние не разбираме това, което ни казва. 1806-7-1952,3. И тъй като Исус знаеше, че те си задават тези въпроси, той каза: вие обсъждате помежду си какво съм имал предвид, казвайки, че скоро няма да бъда с вас и че когато ме видите отново, аз ще бъда на път за отеца. Аз направо ви казах, че синът човешки трябва да умре, но че той ще възкръсне отново. Тогава нима не можете да разберете смисъла на моите думи. Отначало ще тъгувате, но в последствие ще се възрадвате заедно с мнозина, които ще разберат тези неща, когато те бъдат извършени. Жената действително се мъчи в часа на раждането, но след като роди младенеца, тя веднага забравя своите страдания, радвайки се от съзнанието за това, че на света се е родил човек. Приближи се времето да скърбите за моето заминаване, но скоро ще ви видя отново и тогава вашата скръб ще се превърне в радост и вие ще придобиете ново разкритие на Божието спасение, което никой никога няма да може да ви отнеме. И всички светове ще придобият благословението на същото това разкриване на живота. Побеждаващ смъртта. Досега вие за всичко е молехте в името на моя отец. Когато отново ме видите, ще можете да молите и в мое име и аз ще ви чуя. 1806-8-1952,4. Тук, на земята, аз ви учих на пословици и ви говорех с притчи. Правих така за това, защото вие бяхте само духовни младенци, но идва часът, когато аз направо ще ви възвестя за отеца и неговото царство. И ще правя така за това, защото самият отец ви обича и желая да ви бъде разкрит напълно. Смъртният човек е неспособен да види духа баща, затова аз дойдох в този свят, за да можете вие да видите отеца със своите очи, с очите на създания. Но когато завършите своя духовен растеж, тогава ще видите самия отец. 1806-9-1952,5. И слушвайки това, 11-те апостоли си казаха един другиму: ето, той действително откровено говори с нас. Учителят несъмнено е дошъл от Бога. Но защо казва, че трябва да се върне при отеца? И Исус видя, че те така и не го разбраха. 11-те мъже не можеха да се разделят със своите отдавнашни съкровени идеи, свойствени на юдейската представа за Месията. Колкото попълно те вярваха в Исус като Месия, толкова по-трудно им беше да се придържат към своите дълбоко вкоренени представи за славното тържество на материалното царство на земята. Книгата Орантия. Документ 180, части съдържание. Документ 182. Документ 181. Последни наставления и предупреждения. 1801-1953,1. След прощалното обращение на Исус към 11-те апостоли започна непринудена беседа, по време на която те си спомниха много епизоди от своя съвместен и индивидуален опит. Накрая тези галилейци започнаха да разбират, че техният приятел и учител се кани да ги напусне, и затова с надежда се хванаха за неговите думи, когато той обеща, че скоро отново ще го видят, но с лекота забравиха, че това ново посещение също ще бъде кратко. Много от апостолите и най-близките ученици действително смятаха, че обещанието да се върне бързо, краткия промеждутък от време между възкръсването и възнесението, означаваше, че Исус си отива само за кратко свиждане със своя отец, след което ще се върне, за да установи царството. И такова тълкуване на неговото учение се съгласуваше както с изначалните вярвания на апостолите, така и с техните страстни надежди. Доколкото това съответстваше на представите и надеждите на целия им живот, на тях не им представляваше трудност да изтълкуват думите на учителя така, че да оправдаят своите съкровени желания.
1.8.1.02.1953.2, след като апостолите обсъдиха прощалната реч и тя започна да се установява в тяхното съзнание. Иисус помоли за тишина и премина към последните наставления и предупреждения. Едно последни утешения. 1.8.1.1.1953.3, когато 11-те апостоли се върнаха на своите места, Иисус стана и се обърна към тях. Докато съм с вас в плът, аз мога да бъда само пребиваващ сред вас индивид или един от обитателите на този свят. Но когато се освободя от тази смъртна одежда, ще мога да се върна като дух, вселяващ се във всеки от вас и във всички останали вярващи в това Евангелие за Царството. Така Синът човешки ще стане духовно въплъщение в душите на всички истински вярващи. 1.8.1.2.1953.4, когато се върна, за да живея във вас и да се трудя чрез вас, аз ще мога още по-успешно да ви водя през този живот и да ви направлявам през многото обители в бъдещия живот на небето на небесата. Животът във вечното творение на Отеца не е безкрайна почивка, безделие и егоистично спокойствие. Обратното, той е непрекъснато развитие в благодатта, истината и славата. Всяка от множеството обители в дома на моя баща е място за спирка, живот. Призван да ви подготви за следващата крачка. По такъв начин децата на светлината ще продължават да вървят от слава на слава, докато не постигнат божественото състояние, при което те стават духовно съвършени, както е съвършен във всичко Отецът. 1.8.1.3.1953.5, ако пожелаете да ме следвате, след като ви напусна. Проявете искрен стремеж да живеете в съгласие с духа на моето учение и с идеала на моя живот, изпълнението на волята на моя Отец. Постъпвайте така, вместо да подражавате на моя земен живот в плът, който по необходимост ми се наложи да преживея в този свят. 1.8.1.4.1954.1 Отецът ме изпрати в този свят, но само малцина от вас напълно ме приеха. Аз ще излея своя дух над цялата плът, но не всички хора ще поискат да приемат този нов учител като възпитател и съветник на душата. Но всички, които го приемат, ще се просветят, очистят и утешат. И този дух на истината ще стане в тях вътрешен източник на жива вода, изтичаща във вечен живот. 1.8.1.5.1954.2 А сега, напускайки ви, бих искал да ви утеша. Ще ви оставя покой, аз ви давам моя покой. Аз принасям своите дарове не така, както дава този свят, с мярка, а на всеки от вас давам толкова, колкото пожелаете да приемете. Нека не се безпокоят вашите сърца, нека не се страхуват. Аз победих света и в мен всички вие ще победите. Чрез вярата. Вече ви предупредих, че Синът човешки ще бъде убит, но ви заявявам, че ще се върна, преди да отида при Отеца, макар че нашата среща няма да бъде дълга. И след като се възнеса до Отеца, аз непременно ще ви изпратя нов учител, който ще остане с вас и ще се засели дълбоко във вашите сърца. И когато видите как всичко това се сбъдва, не се тревожете, а само вярвайте, защото знаехте за това от порано. Аз дълбоко ви заобичах и не бих ви изоставил, но такава е волята на Отеца. Моето време настъпи. 1.8.1.6.1954.3 Не се съмнявайте в нито една от тези истини даже тогава, когато гоненията ви разпръснат и многобройните страдания ви накарат да паднете духом. Когато се чувствате самотни в света, аз ще знае за вашата изолация така, както вие ще знаете за моята самота, когато разпръснат и оставите си на човешки в ръцете на неговите врагове. Но аз никога не съм самотен, Отецът винаги е с мен. И тогава ще се моля за вас. И ви казвам всичко това, за да можете да постигнете покой и да го придобиете попълно. В този свят ви очакват скърби, но се радвайте, аз удържах победа в този свят и ви показах пътя към вечната радост и непреходното служене. 1.8.1.7.1954.4 Иисус дава покой на тези, които, както и Той, изпълняват Божията воля, но не като радости и удоволствия в този материален свят. На невярващите материалисти и фаталисти са достъпни само два типа покой и душевен комфорт. Те трябва да бъдат или сетуици, с тяхната упорита решимост мъжествено да посрещнат неизбежното и да преживеят най-лошото, или оптимисти, които вечно се отдават на надеждата, която неизменно се пробужда в човешките гърди, които напразно желаят покоя, никога не настъпващ в действителност. 1.8.1.8.1954.5 В земния живот е полезно да бъдеш в определена степен. Както сетоик, така и оптимист, но нито едното, нито другото има някакво отношение към този възвишен покой, който Синът човешки посвещава на своите братя в плът. Покоят, който Михаил дава на своите земни деца, е този свят, който изпълваше собствената му душа в течение на неговия смъртен живот в плът на същата тази планета.
Покоят на Исус е радостта и удовлетворението на богопозналия индивид, който постига победата напълно да овладее изпълнението на Божията воля в материалния живот в плът. Покоят, изпълващ разума на Исус, се основаваше на абсолютната човешка вяра в действителността на мъдрата и съчувствена свръхопека на Божествения баща. Исус се сблъскваше на земята с трудности и даже беше погрешно наречен човек на скърбите, но във всички изпитания негова опора беше тази увереност, която винаги му даваше сили, позволявайки му да върви към своята цел, без да се съмнява, че изпълнява волята на Отеца. 1.8.1.9.1954.6 Исус се отличаваше с решителност, настойчивост и абсолютна преданост към своята мисия, но той не беше безчувствен и безстрашен сетоик. В своя жизнен опит той винаги търсеше радостните страни, но не беше сляп и поддаващ се на самозаблуда оптимист. Учителят знаеше за всичко, което му беше подготвено, но не се страхуваше. Посвещавайки този покой на своите последователи, той беше в правото си да каже: «Нека не се безпокоят вашите сърца, нека не се страхуват». 1.8.1.1.0.1955.1 По такъв начин покоят на Исус е покоят на увереността. На един син, напълно уверен в това, че неговият път във времето и вечността изцяло и надежно се наблюдава и закриля от преизпълнение с мъдрост, любов и могъщество духовен баща. И такъв покой действително е недостъпен за разума на човека, но е възможно в пълна степен да бъде изпитан от вярващото човешко сърце. 2. Прощалните наставления към всеки от апостолите. 1.8.1.2.1.1955.2 Учителят завърши даването на прощални наставления и последни напътствия, предназначени за апостолите като група. След това той премина към прощаване с всеки по-отделно, давайки на всеки апостол личен съвет и последна благословия. Апостолите оставаха около масата на своите места, които заеха в началото на тайната вечеря, и според това, как учителят обикаляше масата, беседвайки с тях, всеки от тях ставаше, когато Исус се обръщаше към него. 1.8.1.2.2.1955.3 На Йоан Исус каза: «Ти, Йоане, си най-младият от моите братя. Ти ми беше много близък и макар че аз обичам всички ви с еднаква любов, както бащата обича своите синове, ти беше назначен от Андрей като един от тримата апостоли, винаги намиращи се край мен. Освен това ти действаше от мое име и трябва да продължаваш да се занимаваш с това по тези въпроси, които имат отношение към моето земно семейство. И аз отивам при Отеца, без да се съмнявам, че ти, Йоане, и по-нататък ще пазиш тези, които са едно с мен в плътта. И когато всичките дойдат да видят светлината и изцяло встъпят в царството, вие всички с радост ще ги приветствате, но аз се надявам, че ти, Йоане, ще ги поздравиш вместо мен». 1.8.1.2.3.1955.4 А сега, когато изтичат последните часове на моя земен път, оставай около мен, за да мога да ти предам всякакво съобщение, свързано с моето семейство. Що се отнася до труда, поверен ми от Отеца, то той е завършен във всичко освен моята смърт в плът и аз съм готов да изпия тази последна чаша. Що се отнася до задълженията, възложени ми от моя земен баща, Йосиф, то аз се грижих за тяхното изпълнение в течение на своя живот, сега трябва да разчитам на теб в това, че по всички подобни въпроси ти ще действаш от мое име. Аз избрах за тази мисия именно теб, Йоане, тъй като ти си най-младият и за това, най-вероятно, ще надживеш останалите апостоли. 1.8.1.2.4.1955.5 Веднъж ние нарекохме теб и твоя брат, синове на гърма. Ти тръгна заедно с нас на път като решителен и нетърпим, но много се измени от времето, когато изискваше аз да стоваря небесен огън над главите на невежите и бездомни невярващи. И ти следва да се измениш още повече. Трябва да станеш апостол на новата заповед, която ви дадох днес вечерта. Посвети своя живот на това, да научиш своите събратя да се обичат един другиго, както аз обичах вас. 1.8.1.2.5.1955.6 Стоейки в горната зала пред учителя, със сълзи, стичащи се по лицето му, Йоан Зеведеев го погледна в очите и каза: «Така и ще направя, учителю мой, но как да се науча да обичам повече своите събратя?» Исус отговори: «Като в началото се научиш да обичаш повече техния небесен баща и като започнеш действително в по-голяма степен да се интересуваш от тяхното благополучие в времето и вечността. И всеки такъв човешки интерес се подхранва с отзивчивост и съчувствие, от безкорисно служене и безгранична прошка. Никой не трябва да презира твоята младост, но аз те призовавам да отчиташ това, че възрастта често отразява опита и че нищо в човешките дела не може да замени истински опит. Стреми се да живееш мирно с всички хора, особено с твоите приятели по братство в Небесното царство. И винаги помни, Йоане, че не трябва да се бориш с тези души, които ти би искал да спечелиш за царството. 1.8.1.2.6
1956,1, и след това учителят, преминавайки край собственото си място, спря за миг до мястото на Юда Искариот. Апостолите бяха крайно удивени, че Юда още не се беше върнал, много им се искаше да узнат защо така се опечали лицето на Исус, стоящ край празното място на предателя. Но на никого от тях, с изключение може би на Андрей, и презумне мина, че техният ковчежник е отишъл да предаде своя учител, за което Исус им беше намекнал порано вечерта и по време на вечерята. Тази вечер беше толкова наситена със събития, че за известно време те напълно бяха забравили за изявлението на учителя, че един от тях ще го предаде. 1:8:1:2:7:1956,2 Исус се приближи към Симон Зилот, който стана, за да изслуша неговия съвет: Ти си истински син на Авраам, но с какъв труд успях да те направя син на небесното царство? Аз те обичам, както те обичат и всички останали твои братя. Зная, че ме обичаш, Симон, и че ти също така обичаш и царството, но както преди се стремиш към установяване на царството така, както ти си го представяш. Аз прекрасно зная, че накрая ще постигнеш духовната природа и смисъл на моето евангелие и че ще поработиш за славата на неговото възвестяване, но мен ме безпокои това, което може да се случи с теб след моето заминаване. Бих се радвал, ако знаех, че няма да отстъпиш, бих бил щастлив, ако знаех, че след като отида при Отеца, ти няма да престанеш да бъдеш мой апостол и ще се държиш както подобава на посланик на небесното царство. 1:8:1:2:8:1956,3 Иисус още не беше успял да завърши своето напътствие към Симон Зилот, когато този пламенен патриот, изтривайки очите си, отговори: Учителю, не се безпокой за моята преданост. Аз скъсах се. Всичко, за да посветя своя живот на установяването на твоето царство на земята, и няма да трепна. До сега се справях с всички разочарования и няма да те оставя. 1:8:1:2:9:1956,4 Тогава, като положи ръка на рамото на Симон, Иисус каза: Твоите думи могат наистина да ме ободрят, особено в такова време, но, добри ми приятелю, ти не знаеш за какво говориш. Аз нито за миг нямаше да започна да се съмнявам в твоята преданост и твоята вярност, зная, че ти, както и всички останали, без да се колебаеш, би влязал в битка и би дал заради мен живота си, и всичките решително закимаха с глави, но това няма да се иска от теб. Аз вече неведнъж ви казвах, че моето царство не е от този свят и че моите ученици няма да се сражават за неговото установяване. Много пъти ти говорих за това, Симон, но ти се отказваш да гледаш истината в очите. Мен ме безпокои не твоята преданост към мен и царството, а това, което ще правиш, когато замина и когато накрая осъзнаеш, че не си разбирал смисъла на моето учение и че ще ти се наложи да измениш своите погрешни представи, да ги приведеш в съответствие с реалността на другия, духовен тип отношение в царството. 1:8:1:2:1:0:1956,5 Симон искаше да каже още нещо, но Исус жест го спря и продължи: Никой от моите апостоли не те превъзхожда по искреност и чистосърдечие, но след моето заминаване нито един от тях няма да бъде така разстроен и обезкуражен, както ти. Във всички твои разочарования моят дух ще бъде с теб и тези твои братя няма да те оставят. Помни на какво ви учех за отношенията на гражданството на земята към синовството в Божественото царство на Отеца. Добре размисли над всички мои думи за това, че следва да отдаваш кесаревото кесарю, а на Бога – Божието. Посвети своя живот, Симон, на това, да покажеш колко успешно смъртният човек е способен да изпълнява моя съвет за едновременно признаване на светските задължения към гражданската власт и духовното служене в братството на царството. Ако се учиш от духа на истината, никога няма да възникват противоречия между земното гражданство и небесното синовство, освен ако светските управители поискат от теб почита и поклонението, които принадлежат само на Бога. 1:8:1:2:1:1957,1 И още, Симон, когато накрая ти действително разбереш всичко това и след като се отърсиш от своята потиснатост и тръгнеш на път, с цялата си мощ провъзгласявайки това евангелие, никога не забравяй, че аз бях с теб в продължение на целия период на твоите разочарования и че ще остана с теб до самия край. Ти завинаги ще останеш мой апостол и когато бъдеш готов да се възползваш от своето духовно зрение и попълно да подчиниш своята воля на волята на Небесния Отец, ще се върнеш към своя труд като мой посланик и никой няма да ти отнеме дадената от мен власт само за това, защото ти бавно разбираш истините, на които те учих. И така, Симон, аз още веднъж ще предупреждавам, взелите меч от меч ще загинат, тези, които се трудят в духа, достигат вечен живот в бъдещото царство с радост и мир в царството днешно. И когато поръченият ти земен труд на земята свърши, ти, Симон, ще седнеш заедно с мен в моето небесно царство. Ти действително ще видиш царството, за което мечтаеш, но не в този живот. Продължавай да вярваш в мен и в това, което ви разкрих, и ще
придобиеш дара на вечния живот. 1.8.1.2.1.2.1957.2 Завършвайки своето обращение към Симон Зилот, Иисус се приближи до Матей Леви и каза, на теб повече ни те е нужно да попълваш апостолската хазна. Скоро, много скоро вие ще. Бъдете разпръснати, ще бъдете лишени даже от утешаващото и укрепващо общуване с някого от своите събратя. Докато напредвате с проповедта на Евангелието на Царството, на вас ще ви се наложи да си търсите нови съратници. В периода на вашата подготовка аз ви изпращах по двойки, сега ви напускам и когато се справите с сътресението, вие ще тръгнете сами по всички краища на света, възвестявайки благата вест, че укрепилите вярата си смъртни са Божии синове. 1.8.1.2.1.3.1957.3 След това Матей попита, но, учителю, кой ще ни изпрати и как ще узнаем на къде да вървим? Ще ни покаже ли Андрей пътя? Иисус отвърна, не, Леви, Андрей повече няма да ви ръководи във възвестяването на царството. Разбира се, докато не дойде новият учител, Андрей ще продължава да бъде ваш другар и съветник, след което духът на истината ще поведе всеки от вас по света, където ще се трудите над разпространението на царството. Ти в много отношения. Се измени от онзи ден в митницата, когато стана мой последовател, но... Още много неща трябва да станат в твоя живот, преди да можеш да си представиш царството, където в братски съюз езичникът ще седи редом с юдейна. Но продължава и по-нататък да следваш стремежа си да спечелиш за царството своите юдейски събратя, а когато бъдеш напълно удовлетворен, с цялата си мощ се обърни към друговерците. В едно можеш да не се съмняваш, Леви, ти спечели доверието и любовта на твоите братя, всичките те обичат. И всичките десетима мълчаливо кимнаха в знак на съгласие с учителя. 1.8.1.2.1.4.1958.1 Леви, аз зная много за твоите тревоги, жертви. Усилия, свързани с попълването на хазната, за което не знаят твоите. Събратя и се радвам, че макар този, който носеше чантата, да не е с нас, станалият вестител Емитър присъства тук на моето прощално събиране с посланиците на царството. Аз се моля да успееш да видиш смисъла на моето учение с очите на духа. И когато в твоето сърце се засели новият учител, продължавай да следваш неговото водителство и нека твоите братя, както и целият свят, видят какво е способен да направи отецът за презрения събирач на данъци, който се реши да последва сина човешки и да повярва в Евангелието на царството. От самото начало аз те обичах така, както и останалите галилейци. А за това, добре знаеки колко е чуждо за отеца и за сина отдаването на значение на обществените различия, никога не прави разлика между тези, които благодарение на твоето служене придобиват вяра в Евангелието. Нека целият твой бъдещ живот, Матей, показва на хората, че Бог не отдава значение на обществените различия, че в очите на Бога и в братството на царството всички хора са равни, всички. Вярващи са синове Божии. 1.8.1.2.1.5.1958.2 След това Исус се приближи към Яков Зеведеев, който стана и мълчаливо изслуша учителя, обръщащ се към него с думите, Яков, когато ти и твоят по-млад брат веднъж дойдохте при мен, опитвайки се да се здобиете с особени привилегии в царството, и ви казах, че даряването с такива почести е прерогатив на отеца, аз ви попитах можете ли да изпиете моята чаша и вие и двамата отговорихте, че можете. Даже ако тогава ти не можеше да направиш това, и даже ако не можеш да го направиш сега, скоро ще бъдеш подготвен за това от тези изпитания, на прага на които стоиш. Онзи път вие разгневихте с това поведение своите събратя. Даже ако все още не са ти простили до край, те ще ти простят, когато видят, че ти също пиеш моята чаша. Колкото и дълго или кратко да се окаже твоето служене, нека душата ти да пребивава в търпение. Когато пристигне новият учител, позволи му да те научи на спокойно състрадание и на благожелателната търпимост, която се ражда от възвишената увереност в мен и съвършеното подчинение на волята на Отеца. Посвети своя живот на това, да демонстрираш обединението на човешката любов и божественото достоинство на ученика, който познава Бога и е повярвал в Сина. И всички, които живеят такъв живот, ще разкриват Евангелието даже след своята смърт. Ти и твоят брат Йоан ще тръгнете по различни пътища и може би един от вас ще седне с мен във вечното царство много по-рано от другия. На теб ще ти бъде значително полеко, ако усвоиш това, че истинската мъдрост подразбира не само мъжество, но и благоразумие. Трябва да се научиш да съчетаваш своята решителност с прозорливост. Ще дойдат и тези величествени моменти, когато моите ученици, без да се колебаят, ще отдават живота си за Евангелието, но при всички обикновени обстоятелства е много по-добре да успокояват гнева на невярващите, за да имат възможност да живеят и продължават да проповядват благата вест. В тази степен, в която това ще бъде в твоя власт, живей колкото може по-дълго на земята, за да може твоят многогодишен живот да донесе множество плодове, нови души, спечелени за небесното царство.
181-216-1958,3, завършвайки своето обращение към Яков Заведеев, учителят отиде до края на масата, където седеше Андрей, и гледайки в очите своя предан помощник, каза: Андрей, ти беше мой верен представител като глава на посланиците на Небесното царство. Макар че понякога ти се съмняваше, а понякога проявяваше опасна боязливост, при все това винаги си бил абсолютно справедлив и във висша степен честен в отношенията със своите съратници. Откакто ти и твоите братя бяхте посветени като посланици на царството, вие осъществявахте самоуправление във всички административни въпроси на вашата група, ако не се смята това, че аз те назначих за глава на тези избрани апостоли. По нито един друг светски въпрос не съм контролирал твоите решения и не съм им влиял. И аз не постъпвах така, за да имате ръководител, под ръководството на когото да преминават всички съвещания на вашата група. В моята вселена и във вселената на вселените на моя отец ние се отнасяме към нашите синове братя като към индивиди във всичките им духовни връзки, но при взаимоотношенията в групите винаги осигуряваме напълно определено ръководство. Нашето царство е свят наред, затова навсякъде, където две или повече създания си сътрудничат едно с друго, те винаги биват осигурени с пълномощия за ръководство. 181-217-1959,1, а сега, Андрей, доколкото ти ръководиш своите братя с дадената от мен власт и доколкото ти служеше в тази роля в качеството на мой личен представител, както и предвид това, че се каня да ви напусна и да отида при отеца, аз те освобождавам от каквато и да е отговорност, свързана с изпълнението на тези светски административни задължения. От днес ти ще притежаваш само тези права по отношение на своите братя, които заслужиш като духовен лидер и които ще бъдат открито признати от тях. Занапред ще можеш да се ползваш с власт над своите братя само в случай, ако те ти върнат такова право със специално решение, след като аз отида при отеца. Но това освобождаване от отговорност като административен глава на тази група в никаква степен не намалява твоята морална отговорност, задължението да направиш всичко, което е по твоите сили, за да можеш твърдо и с любов да удържиш твоите братя заедно във времето на тежките изпитания, на прага на които стоим. В дните между моята кончина в плът и пристигането на новия учител, който ще живее във вашите сърца и в резултат ще ви доведе до всяка истина. Готвейки се да ви напусна, бих искал напълно да те освободя от административна отговорност, източниците и пълномощията на която са обусловени от моето присъствие като един от вас. От днес аз ще осъществявам само духовна власт над вас и сред вас. 181-218-1959,2, ако твоите братя пожелаят и занапред да останеш техен съветник, моите инструкции са по всички въпроси от светски или духовен характер да правиш всичко, което е по твоите сили за укрепване на мира и съгласието между различните групи вярващи в Евангелието. Посвети оставащата част от своя земен път на въплъщаването в живота на братската любов между твоите събратя. Бъди добър към моите братя в плът, когато те придобият пълна вяра в това Евангелие, проявявай любов и безпристрастна преданост към гърците на запад и Авенир на изток. Макар че моите апостоли скоро ще се разпръснат по цял свят, възвестявайки благата вест за спасителното богосиновство, ти трябва да ги удържаш заедно в течение на смутното време, на прага на което стоим, в периода на тежки изпитания, когато вие трябва да се научите да вярвате в това Евангелие без моето лично присъствие, търпеливо очаквайки пристигането на новия учител, духа на истината. И така, Андрей. Макар че в очите на хората на теб може и да не се падне да вършиш велики дела, бъди доволен от своето положение на учител и съветник на тези, които ще извършват такива дела. Изпълнявай своя труд на земята до край, след което ще продължиш своето служене във вечното царство, защото нима не ви казвах много пъти, че имам и други овце, които не принадлежат към това стадо. 181-219-1959,3, след това Исус се приближи към близнаците Алфееви и, заставайки между тях, каза: Мои малки деца, вие сте една от трите двойки братя, решили да ме следват. Всичките шестима от вас успешно се трудеха в света със своите земляци, но никой не правеше това по-добре от вас. Чакат ни тежки времена. Възможно е да не разберете всичко, което е подготвено за вас и вашите братя, но никога не се съмнявайте, че някога бяхте призвани към труд за благото на царството. Известно време няма да ви се наложи да имате работа с човешките тълпи, но не унивайте, когато трудът на вашият живот завърши, аз ще ви приема на небето, където в слава ще разкажете за своето спасение на серафическото воинство и на множество велики Божии синове. Посветете своя живот на това, да повишите стойността на всекидневния труд. Покажете на всички хора на земята и на ангелите на небето колко радостно и мъжествено смъртният човек, призован за известно време към особеното служене на Бога, е способен да се връща към своите занимания от предишните дни. Ако
Се случи така, че вашият труд във външните дела на царството временно да завърши, връщайте се към своите предишни занимания с новото просветление, придобито в опита на богосиновството и с възвишеното съзнание за това, че запозналия Бога човек не. Съществуват такива неща като обикновено занимание или светски труд. За вас, които се трудехте заедно с мен, всички неща станаха свещени и всеки земен труд стана служене на самия Бог баща. И когато чуете за делата на вашите бивши другари апостоли, възрадвайте се заедно с тях и продължавайте своя ежедневен труд като тези, които съпровождат Бога и, следвайки го, му служат. Вие бяхте мои апостоли и винаги ще бъдете такива, и аз ще ви помня в бъдещото царство. 1.8.1.2.2.0.1960.1 След това Исус се приближи към Филип, който, стоейки прав, и слуша следващата повеля на учителя: Филип, ти ми зададе много нелепи въпроси, но аз приложих всичките си сили, за да отговоря на всеки от тях. А сега бих искал да дам отговор на последния от тези въпроси, възникващи в твоя изключително искрен, но недуховен разум. В течение на цялото време, докато обикалях масата, приближавайки се към теб, ти си повтаряше: какво ще стане с мен, ако учителят си отиде и ни остави сами в света? О, маловерни! И при все това на теб ти е дарено не по-малко, отколкото на много твои братя. Ти беше добър иконом, Филип. Само няколко пъти ти ни подведе и един от тези случаи ние използвахме за това, за да прославим Отеца. Скоро ще снемеш от себе си задълженията на иконом и ще трябва по-активно да се заемеш с труда, към който беше призован, проповедта на това Евангелие на Царството. Филип, ти винаги си искал да ти показват и много скоро ще станеш свидетел на велики събития. Би било много по-добре, ако беше видял всичко това с очите на своята вяра, но доколкото беше искрен даже в своята материалност, ще доживееш да видиш как моите собствени думи се сбъдват в твоя живот. А след това, когато бъдеш благословен с духовно зрение, обърни се към своя труд, посвети живота си на това, да водиш хората към търсене на Бога и вечните реалности, използвайки очите на духа, а не на материалния разум. Помни, Филип, очаквате велика мисия на земята, защото светът е пълен с такива, които гледат на живота точно така, както досега гледаше ти. За теб е приготвен велик труд и когато той бъде завършен във вяра, ти ще дойдеш при мен в моето царство и аз с огромна радост ще ти покажа това, което не са виждали твоите очи, не са чували твоите уши и не е постигал смъртният разум. Междувременно стани като малко дете в царството на духа и ми позволи, като духа на новия учител, да те водя напред в духовното царство. Така ще успея да направя за теб много неща, които бяха недостъпни за мен, докато пребивавах заедно с теб като смъртно създание в този свят. И винаги помни, Филип, видалият мен е видял Отеца. 1.8.1.2.2.1.1960.2 След това учителят се приближи до Натанаил. Когато Натанаил стана, Исус го помоли да седне и, сядайки редом с него, каза: Натанаил, откакто стана мой апостол, ти се научи да бъдеш над предразсъдъците и стана потърпим. Но на теб ти предстои да научиш още много неща. Ти беше благословение за своите другари, твоята неизменна искреност беше за тях постоянно предупреждение. Когато си отида, може да се случи така, че тази откровеност да попречи на отношенията ти с твоите братя, както предишни, така и нови. Следва да научиш това, че даже най-благата мисъл трябва да се изразява така, че да съответства на интелектуалния статут и духовното развитие на слушателя. Искреността носи огромна полза в труда за благото на царството, където тя е неразривно свързана с предпазливост. 1.8.1.2.2.1961.1 Ако се беше научил да се трудиш заедно с своите братя, ти би могъл да се здобиеш с потрайни резултати, но ако се случи да се отправиш в търсене на свои единомишленици, посвети своя живот за доказване на това, че позналият Бога ученик може да стане строител на царството даже тогава, когато е сам в света и изцяло откъснат от другите вярващи. Аз зная, че ти ще бъдеш предан до край и че ще дойде време, когато ще те запозная с разширеното служене в моето небесно царство. 1.8.1.2.2.3.1961.2 Тогава Натанаил се обърна към Исус, задавайки му следния въпрос: Аз слушам твоето учение от тогава, откакто ти за пръв път ме призова към служене за благото на това царство, но трябва чисто сърдечно да си призная, че не до край разбирам всичко, което ни казваш. Не зная какво да очаквам по-нататък и предполагам, че мнозинството от моите братя също са смутени, но не се решават да признаят своето смущение. Можеш ли да ми помогнеш? Слагайки ръка на рамото на Натанаил, Исус каза: Приятелю мой, не е чудно, че си объркан, опитвайки се да постигнеш смисъла на моите духовни учения, доколкото ти си толкова ограничен от традиционните юдейски предубеждения и толкова смутен от своя упорит стремеж да тълкуваш моето евангелие в духа на учението на книжниците и фарисеите. 1.8.1.2.2.4.1961.3 Научих ви на много и преживях сред вас своя живот.
Направих всичко възможно за просвещаване на вашия разум и разкрепостяване на вашите души, а това, което не можахте да извлечете от моите учения и моя живот, трябваше да бъдете готови да получите от главния учител, практическия опит. И във всеки нов опит, който ви очаква, аз ще вървя пред вас и духът на истината ще бъде с вас. Не се бойте, това, което сте неспособни да разберете сега, новият учител ще ви разкрие след своето идване в оставащия период от вашия живот на Земята и по-нататък, във времето на вашата подготовка в течение на вечните епохи. 181-225-1961,4 и след това учителят, обръщайки се към всички апостоли, каза, нека ни ви обезкуражава това, че не можете да постигнете целия смисъл на Евангелието. Вие сте само крайни, смъртни хора, а това, на което ви учех аз, е безкрайно, божествено и вечно. Бъдете търпеливи и мъжествени, защото във ваше разпореждане са нескончаеми векове, в които да продължите постепенното натрупване на опит за придобиване на съвършенство, подобно на съвършенството на Отеца в рая. 181-226-1961,5 След това Исус се приближи към Тома, който, ставайки, и слуша следните думи. Тома, на теб често не ти достигаше вяра, но независимо от периодичните съмнения на теб никога не ти липсваше мъжество. Добре зная, че лъжепророците и лъжеучителите няма да те излъжат. Когато си отида, твоите братя ще ценят още повече твоя критичен подход към новите учения. А когато в бъдещата епоха вие бъдете разпръснати по целия свят, помни, че ти ще останеш мой посланик. Посвети своя живот на великото дело, покажи, че критически настроеният материален човешки разум е способен да удържи победа над инерцията на интелектуалното съмнение, когато то се сблъсква с проявлението на живата истина в опита на родените в духа мъже и жени, които донасят в своя живот духовни плодове и които се обичат един другиго така, както аз обичах вас. Тома, радвам се, че ти беше с нас и зная, че след кратко объркване ще продължиш. Да служиш на царството. Твоите съмнения озадачаваха твоите братя, но те никога не са ме безпокоили. Аз съм уверен в теб и ще вървя пред теб до края на света. 181-227-1962,1 След това учителят се приближи до Симон Петър, който стана, когато Исус се обърна към него с думите, Петре, аз зная, че ти ме обичаш и ще посветиш своя живот на откритото възвестяване на това Евангелие за царството пред юдеите и друговерците, но ме тревожи това, че годините на тясното общуване с мен не ти донесоха голяма полза, не те научиха да мислиш, преди да говориш. Какви изпитания ще ти се наложи да преминеш, преди да станеш предпазлив в своите речи? Колко грижи ни донесе ти със своите необмислени изказвания, със своята безапелационна самоувереност? И ако не се справиш с този недостатък, теб те очакват много повече неприятности. Знаеш, че независимо от тази слабост, твоите братя те обичат и трябва също така да разбереш, че този недостатък в никакъв случай не отслабва моята любов към теб, но той намалява донесената от теб полза и служи като източник на постоянни неприятности за теб. Но ти задължително ще извлечеш добър урок от изпитанията, които те очакват днес през нощта. И това, което ти казвам. Сега, Симон Петър, аз казвам и на всички останали твои братя, събрали се тук, тази нощ вас ви очаква огромната опасност да се усъмните в мен. Вие знаете, че е написано, поразен ще бъде пастирът и ще се разбягат овцете. Когато мен няма да ме има, ще се появи огромната опасност някои от вас да не устоят пред съмненията и да отстъпят поради това, което ми е подготвено. Но аз ви обещавам, че за малко ще се върна при вас, а след това ще отида преди вас в Галилея. 181-228-1962,2 Тогава Петър положи ръка на рамото на Исус и каза, даже ако всички мои братя се поддадат на съмнения заради теб, аз обещавам, че няма да се усъмня в нищо, каквото и да направиш. Ще бъда заедно с теб и ако е необходимо, ще умра заради теб. 181-229-1962,3 Гледайки във влажните от сълзи очи на Петър, който стоеше пред своя учител, треперещ от силно вълнение и преизпълнен с истинска любов към него, Иисус каза, Петре, истина, истина ти казвам, че няма да пропее петелът тази нощ и ти 3 или 4 пъти ще се отречеш от мен. И това, което не ти се отдаде да усвоиш в мирното общуване с мен, ще усвоиш в много беди и страдания. И след като научиш този полезен за тебе урок, ти следва да укрепиш своите братя и да продължаваш да живееш живот, посветен на проповядването на това Евангелие, даже ако попаднеш в затвора и евентуално ме последваш, заплащайки висшето заплащане за любва обилното служене при създаването на царството на Отеца. 181-230-1962,4 Но запомни моето обещание, когато възкръсна, аз ще остана с вас за известно време, преди да отида при Отеца. Така и тази нощ ще моля Отеца да укрепи всекиго от вас преди изпитанията, които така скоро ви очакват.
Обичам всички ви с тази любов, с която Отецът обича мен, и затова от днес всички вие трябва да се обичате един другиго така, както аз обичах вас. 1.8.1.2.3.1.1962.5 и изпявайки псалом, те тръгнаха към лагера на Елеонската планина. Книгата Орантия. Документ 181 части съдържание. Документ 183. Документ 182. В Гецимания. 1.8.2.0.1.1963.1 беше около 10 часа вечерта, когато в този четвъртък Иисус поведе 11-те апостоли извън дома на Илия и Мария Марк назад към Гециманския лагер. Започвайки от деня, който той прекара заедно с Иисус в планините, Йоан Марк смяташе за свое свещено задължение да не изпуска учителя от очи. Изпитвайки потребност от сън, Йоан можа да си отдъхне в течение на няколко часа, докато учителят се намираше със своите апостоли в горната зала, но чувайки ги да се спускат надолу, той стана и бързо намятайки Хитон, се отправи след тях през града и потока Кедрон и по-нататък, към техния уединен лагер, който се намираше в съседство с Гециманската градина. Цялата тази нощ и следващия ден Йоан Марк оставаше наблизо до учителя, благодарение на което той стана свидетел на всички по-нататъчни събития и чу много от това, което беше казано от учителя от този момент чак до разпятието. 1.8.2.0.2.1963.2, докато Исус и 11-те вървяха назад към лагера. Апостолите започнаха да размишляват за това, какво означава продължителното отсъствие на Юда. Те обсъждаха между себе си думите на учителя, подсказващи, че един от тях ще го предаде, и тук за пръв път заподозряха, че си Юда Искариот нещо не е както трябва. Но те започнаха открито да изказват своето мнение за Юда, след като пристигнаха в лагера и видяха, че той не е там и че не ги чака и не ги посреща. Когато всичките окръжиха Андрей, допитвайки се до него какво се е случило с Юда, техният ръководител само забеляза, не знае къде е Юда, но се боя, че ни е изоставил. Едно, последната обща молитва. 1.8.2.1.1963.3, скоро след завръщането в лагера Иисус им каза, «Мои другари и братя, съвсем малко ми остана да съм с вас и искам да се уединим и да се помолим на Отеца, молейки го да ни укрепи и поддържа в този час и занапред във всеки труд, който ни предстои да извършим от Негово име». 1.8.2.1.2.1963.4, като каза това, Иисус ги поведе нагоре по склона на Елеонската планина и скоро те се изкачиха на голяма плоска скала, откъдето се виждаше целият Йерусалим. Иисус им каза да застанат наоколо и да преклонят колене, както в деня на тяхното посвещаване в сан, а след това, величествено застанал пред тях в меката светлина на луната. Той вдигна очи към небето и произнесе молитвата, 1.8.2.1.3.1963.5, «Татко, моето време дойде, прослави своя син, за да може и синът да прослави теб. Аз зная, че ти ми даде цялата власт над всички живи създания в моите владения и аз ще дам вечен живот на всички, които станат вероисповедни синове Божии. И вечният живот се заключава в това, моите създания да те познаят като единствения истински Бог и баща на всичко съществуващо и да повярват в този, когато ти изпрати в света. Татко, аз те прославих на земята и свърших това, което ми поръча да изпълня. Вече почти завърших своето посвещение на децата на нашето общо творение, остава ми само да се откажа от своя живот в плът. И сега, о, татко мой, прослави ме със славата, че те познавах още преди съществуването на този свят и ме приеми отново от дясната си страна. 1.8.2.1.4.1964.1 Аз те разкрих пред хората, които ти избра в този свят и ми даде. Те са твои, защото всеки живот се намира в твои ръце, ти ми ги даде и аз живях сред тях и ги учех на пътищата на живота, и те повярваха. Тези хора започват да виждат, че всичко мое изхожда от теб и че животът, който преживявам в плът, е призван да запознае световете с моя Отец. Аз им разкрих истината, дадена ми от теб. Тези мои приятели и посланици винаги искрено са искали да приемат твоето слово. Аз им казах, че съм дошъл от теб, че ти си ми изпратил в този свят и че скоро ще се върна при теб. Татко, моля те за тези избрани. И аз се моля за тях не така, както бих се молил за този свят, а както за тези, които избрах в света да ме представят на света, след като се върна към твоя труд, така, както аз те представях в този свят, пребивавайки тук в плът. Тези хора са мои, ти ми ги даде, но всичко, което е мое, извечно принадлежи на теб, а всичко, което е било твое, ти направи мое. Ти беше прославен в мен и сега аз моля ти да се прославиш в тези хора. Повече не мога да остана в този свят, аз се връщам към труда, който ти ми поръча да изпълня. Трябва да оставя тези хора тук да представляват нас и нашето царство сред хората. Татко, сега, когато се готвя да отдам своя живот в плът, съхрани предаността на тези хора.
помогни на моите приятели да бъдат единни в духа, както сме единни ние. Докато оставах с тях, аз можех да ги охранявам и направлявам, но сега си отивам. Бъди редом с тях, татко, докато не успеем да изпратим нов учител, който да ги утеши и укрепи. 182-1-5-1964,2 ти ми даде 12 души и аз ги запазих всичките освен един, сина на мъста, който не пожела да остане наш съратник. Тези хора са слаби и тленни, но зная, че можем да разчитаме на тях, всичките ме обичат така, както се покланят на теб. Макар че трябва да пострадат заради мен, аз желая те да се изпълнят и с радост, уверени в своето богосиновство в Царството Небесно. Предадох на тези хора твоето слово и ги научих на истината. Възможно е светът да ги ненавижда, както ненавиждаше мен, но аз не те моля да ги вземеш. От този свят, моля те само да ги опазиш от злото в този свят. Освети. Ги с истината, твоето слово е истина. Както ти ме изпрати в този свят, така и аз се каня да изпратя тези хора в света. Заради тях аз живях сред хората и посветих своя живот на служене на теб, за да мога да ги въодушевя за пречистване чрез истината, на която ги научих, и чрез любовта, която им разкрих. Добре зная, татко мой, че не е нужно да те моля да пазиш моите братя след моето заминаване, зная, че ги обичаш, но правя това, за да могат те по-добре да осъзнаят, че отецът обича смъртните така, както ги обича и синът. 182-1-6-1964,3, а сега, татко мой, бих искал да възнеса молитва не само. За тези 11, но и за всички други, които днес вярват или които може да повярват в Евангелието на Царството чрез Словото на тяхното. Бъдещо служене. Аз искам всичките да бъдат единни, както сме единни ние с теб. Ти си в мен и аз съм в теб и искам тези вярващи също да бъдат в нас, за да могат нашите духове да пребивават в тях. Ако моите деца бъдат единни, както сме единни ние с теб, и ако се обичат един другиго, както ги възлюбих аз, всички хора ще повярват, че съм дошъл от теб и ще пожелаят да приемат осъщественото от мен откровение за истината и славата. Славата, дадена ми от теб, аз разкрих на тези вярващи. Както ти живя с мен в духа, така и аз живях с тях в плът. Както ти беше едно с мен, така и аз бях едно с тях и така новият учител ще бъде едно с тях и в тях. И всичко това е направено от мен, за да могат моите братя в плът да могат да узнаят, че отецът ги обича така, както ги обича синът, и че ти ги обичаш така, както мен. Татко, труди се с мен за спасението на тези вярващи, за да могат скоро да дойдат и да останат с мен в слава, а след това да вървят по-нататък. За присъединяване към теб в обитията на рая. Бих искал тези, които служат с мен в смирение, да ми се явят в слава, за да видят всичко, което е предадено от теб на мен като събирана във вечността реколта от семената, посети по времето, когато бях в образа на смърт на плът. Аз желая да покажа на моите земни братя тази слава, която знаех от теб още от съществуването на този свят. Този свят почти не те познава, праведни татко, но аз те познавам и те разкрих на тези вярващи и те ще те разкрият на другите поколения. А сега аз им обещавам, че ще бъдеш с тях в този свят, както ти беше с мен, именно така. 182-1-7-1965,1 Няколко минути 11-те апостоли продължаваха да стоят, преклонили колене около Исус, след което те мълчаливо станаха и тръгнаха назад към намиращия се наблизо лагер. 182-1-8-1965,2 Исус се молеше за единство на своите последователи, но той не желаеше еднообразие. Грехът създава мъртво ниво на порочна инерция, но праведността възпитава творческия дух на индивидуалния опит в живите реалности на вечната истина и в прогресивното общуване на божествените духове на Отеца и Сина. В духовното общуване на вярващия син и божествения баща няма място за доктринерската категоричност и сектантското превъзходство, присъщи на груповото съзнание. 182-1-9-1965,3 В тази своя последна молитва заедно с апостолите учителят се позова на това, че той е открил на света името на Отеца. Такова разкриване на Бога наистина стана целият негов съвършен живот в плът. Небесният баща се беше опитал да разкрие себе си на Мойсей, но той не можа да отиде повече от това, да предизвика провъзгласяването на Аз съм. А когато го помолиха да разшири това откровение за себе си, беше разкрито само едно Аз съм това. Което Аз съм. Когато Исус завърши своя земен живот, името на Отеца беше разкрито в такава степен, че учителят, който беше въплъщение на Отеца, можеше наистина да каже 182-1-1-0-1965,4 Аз съм хлябът на живота. 182-1-1-1-965,5 Аз съм живата вода. 182-1-1-2-1965,6 Аз съм светлината на света. 182-1-1-3-1965,7 Аз съм желанието на всички векове.
182.1.1.4.1965.8. Аз съм отворената врата към вечното спасение. 182.1.1.5.1965.9. Аз съм реалността на безкрайния живот. 182.1.1.6.1965.10. Аз съм добрият пастир. 182.1.1.7.1965.11. Аз съм пътят на безкрайното съвършенство. 182.1.1.8.1965.12. Аз съм възкресението и животът. 182.1.1.9.1965.13. Аз съм тайната на вечното спасение. 182.1.2.0.1965.14. Аз съм пътят, истината и животът. 182.1.2.1.1965.15. Аз съм безкрайният баща на моите крайни деца. 182.1.2.2.1965.16. Аз съм истинска даваща винолоза, а вие сте клонките. 182.1.2.3.1965.17. Аз съм надеждата за всички, които са познали живата истина. 182.1.2.4.1965.18. Аз съм живият мост от единия свят до другия. 182.1.2.5.1965.19. Аз съм живата връзка между времето и вечността. 182.1.2.6.1965.20. Така Исус разшири живото разкриване на името на Отеца пред всички поколения. Както божествената любов разкрива същността на Бога, така вечната истина разкрива Неговото име във все по-широк мащаб. 2.1 час преди предателството. 182.2.1.966.1. Апостолите бяха изключително възмутени от това, че връщайки се в лагера, не намериха там Юда. Докато 11-те горещо обсъждаха своя ближен апостол, станал предател, Давид Заведеев и Йоан Марк отведоха Исус в страни и му признаха, че в течение на няколко дни са следили Юда и са знаели, че той се кани да издаде учителя на враговете. Исус ги слуша, но в отговор каза само: «Приятели мои, нищо не може да се случи с Сина човешки. Ако не го пожелая Отецът. Нека не се тревожат вашите сърца, всичко става за слава на Бога и за спасение на хората». 182.2.2.1966.2. Бодрото настроение на Исус угасваше. В течение на този час той ставаше все по-сериозен и даже печален. Възбудените апостоли не искаха да се връщат в своите палатки, даже след като за това ги помоли сам учителят. Връщайки се след разговора с Давид и Йоан, той произнесе следните думи, отправени към всичките 11: «Приятели мои, вървете да си починете. Подгответе се за утрешния труд. Помнете, че ние трябва да се подчиняваме на волята на Небесния Баща. Да бъде с вас моят мир». И след тези думи той им показа с жест да се разотидат по своите палатки, но когато излязоха, той извика Петър, Яков и Йоан и им каза: «Искам да останете за малко с мен». 182.2.3.1966.3. Апостолите заспаха, само защото буквално падаха от умора. Те не си доспиваха още от самото си пристигане в Йерусалим. Преди 11-те да се разотидат за нощна почивка, Симон Зилот ги заведе в своята палатка, където бяха сложени мечове и друго оръжие, и даде на всеки бойно снаряжение. Всички взеха това оръжие и се запасеха с мечове, освен Натанаил. Отказвайки да се въоръжи, Натанаил каза: «Братя мои, учителят неведнъж ни казваше, че неговото царство не е от този свят и че учениците не трябва да се здобиват с установяване на царството с меч. Аз вярвам в това. Не мисля, че на учителя е нужно да използваме мечове в негова защита. Всички ние видяхме неговата велика сила и знаем, че би могъл да защити себе си от враговете, ако пожелае. Ако той не започне да се съпротивлява на своите врагове, то това значи, че такова поведение означава стремеж да изпълни волята на Отеца. Аз ще се моля, но няма да вдигна меч». След тези думи на Натанаил, Андрей върна меча на Симон Зилот. Затова в деветимата от тях имаше оръжие, когато се разделяха за през нощта. 182.2.4.1966.4. Негодованието поради това, че Юда се оказа предател. За миг затъмни всичко останало в съзнанието на апостолите. Забележката на учителя относно Юда, направена по време на последната молитва, им отвори очите, че той ги изоставил. 182.2.5.1966.5. След като 8-те апостоли се бяха разотишли по своите палатки и докато Петър, Яков и Йоан стояха редом в очакване на указанията на учителя, Иисус извика Давид Заведеев: «Изпрати ми най-бързия и надежден куриер.
Когато Давид доведе при учителя някой си Яков, бивш куриер за спешна връзка между Йерусалим и Вицаида, Исус, обръщайки се към него, каза: «Спешно отиди при Авенир в Филаделфия и му кажи, учителят те приветства и съобщава, че е дошъл часът, когато ще бъде предаден в ръцете на враговете, които ще го убият, но че той ще се възнесе от мъртвите и скоро. Преди да отида при отеца, ще се яви пред теб и ще ти даде наставления, които ти ще следваш, докато във вашите сърца не се засели». Новият учител. Оставайки доволен от това, как Яков репетираше това съобщение, Исус го изпрати на път с думите: «Не се бой от никого от хората, Яков, защото тази нощ незрим куриер ще тича заедно с теб». 1:82:26-1967:1 След това Исус се обърна към главата на гостуващите. При тях гърци, които се настаниха в същия лагер, и каза: «Братко мой, не се тревожи за това, което трябва да стане, защото аз вече ви предупредих за това. Синът човешки ще бъде убит в резултат от подстрекателство от неговите врагове, първосвещениците и юдейските управители. Но аз ще възкръсна, за да бъда малко с вас, преди да отида при отеца. И когато станеш свидетел на всички тези събития, прослави Бога и укрепи своите братя». 1:82:27-1967:2 Обикновено всеки от апостолите лично пожелаваше на учителя лека нощ, но тази вечер те бяха толкова погълнати от внезапното осъзнаване на предателството на Юда и се намираха под толкова силно впечатление от необичайния характер на прощалната молитва на учителя, че изслушвайки неговото последно приветствие, мълчаливо се разотидоха. 1:82:28-1967:3 Наистина, прощавайки се тази нощ с Андрей, Иисус му каза: «Андрей, направи всичко възможно, за да задържиш своите братя заедно, докато дойда при вас отново, след като изпия тази чаша. Укрепи своите братя, помнейки, че аз вече за всичко съм ви разказал. Нека мирът да бъде с теб». 1:82:29-1967:4 Никой от апостолите не предполагаше, че тази нощ може да се случи нещо, тъй като беше вече много късно. Те се стремяха да се наспят, за да станат порано и да се приготвят за най-лошото. Смятаха, че първосвещениците ще се опитат да хванат учителя рано сутринта, защото никаква светска работа не можеше да се изпълнява следобед в деня на подготовката за празнуването на Пасхата. Само Давид Зеведеев и Йоан Марк разбраха, че враговете на Исус ще дойдат тук заедно с Юда същата тази нощ. 1:82:21-1967:5 Давид беше уредил да стои на стража на горната пътека, която излизаше към пътя, съединяващ Витания с Йерусалим, а Йоан Марк трябваше да следи за пътя, изкачващ се покрай Кедрон до Гецимания. Преди да тръгне да изпълнява своето доброволно задължение, да стои на пост, Давид се сбогува с Исус, като каза: «Учителю, аз с огромна радост ти служих. Моите братя са твои апостоли. С огромно удоволствие се занимавах с поскромен труд и добросъвестно го изпълнявах. И когато теб няма да те има, ще тъгувам за теб с цялото си сърце». И тогава Исус отговори на Давид: «Давид, сине мой, другите изпълняваха това, което им беше повелено, ти изпълняваше службата си по своя собствена воля и твоята преданост няма да остане незабелязана от мен. Някога и ти ще служиш заедно с мен във вечното царство». 1:82:21-1967:6 И след това, преди да заеме своя пост на горната пътека, Давид каза на Исус: «Знаеш ли, учителю, изпратих за твоето семейство и куриерът ми предаде, че тази вечер са пристигнали в Иерихон. Те ще бъдат тук в началото на първата половина от деня, защото за тях би било опасно да вървят по кървавите пътища на нощта». Поглеждайки Давид, Иисус каза само: «Така да бъде, Давид». 1:82:21-1967:7 Когато Давид се изкачи на Елеонската планина, Йоан Марк застана на стража редом с пътеката, която преминаваше покрай ручея, спускащ се към Йерусалим. И той щеше да остане на своя пост, ако не беше неговото страстно желание да бъде редом с Исус и да знае какво става. Скоро след като Давид го напусна и когато Йоан Марк видя, че Исус отива заедно с Петър, Яков и Йоан в съседната клисура, привързаността му към Исус и любопитството му го овладяха с такава сила, че той напусна своя пост и ги последва, криейки се в храстите, откъдето виждаше и чуваше всичко, което ставаше в течение на тези последни минути в градината и непосредствено преди Юда и въоръжените стражи да се появят тук, за да арестуват Исус. 1:82:21-1968:1 Докато в лагера на учителя ставаха всички тези събития, Юда Искариот се съвещаваше с началника на храмовата стража, събрал своите хора, за да могат под ръководството на предателя да арестуват Исус. 3. Сам в Гецимания.
1962-1968,2, когато в лагера всичко замря и стихна, Исус, вземайки със себе си Петър, Яков и Йоан, тръгна към съседната клисура, където преди често ходеше за молитви и духовно общуване. Тримата апостоли не можеха да не забележат, че той е дълбоко потиснат, никога преди те не бяха виждали своя учител толкова потиснат и печелен. Когато пристигнаха на мястото, където обикновено се молеше, той помоли тримата апостоли да останат тук и да бодърстват, а сам се отдалечи на един хвърлей разстояние, за да се помоли. И падайки с лице към земята, той се помоли, «Татко мой, дойдох в този свят, за да изпълня твоята воля и изпълних. Зная, че настъпи времето да се разделя със своя живот в плът и няма да се отклоня от това, но би ми се искало да. Зная, желаеш ли ти да изпия тази чаша? Изпрати ми потвърждение, че в своята смърт ще бъда угоден на теб така, както и в своя живот». 1862-1968,3 известно време учителят оставаше в молитвена поза, след което, връщайки се към тримата апостоли, той ги намери да спят мъртвешки сън, защото техните очи натежаха и те не можаха да останат будни. Събуждайки ги, Иисус каза, какво виждам? Нима не можахте да издържите един час с мен? Нима вие не виждате, че душата ми скърби смъртно и че жадувам вашето приятелско участие? След като и тримата се събудиха, учителят отново се отдалечи и, падайки на земята, отново започна да се моли. Татко, зная, че е възможно да се избегне тази чаша, за тебе всичко е възможно, но аз дойдох да изпълня твоята воля и макар, че тази чаша е горчива, ако такава е твоята воля, ще изпия. И след тази молитва могъщ ангел се спусна до него и, заговаряйки го, го докосна и укрепи. 1862-1968,4, когато Исус се върна, за да поговори с тримата апостоли, той отново видя, че спят дълбок сън. Той ги събуди с думите. В такъв час сте ми нужни, за да бодърствате и да се молите с мен, още повече, че трябва да се молите, за да не изпаднете в изкушение, защо заспивате, щом ви оставя. 1862-1968,5 и след това, за трети път, учителят се отдалечи за молитва. Татко, ти виждаш моите спящи апостоли, бъди милостив към тях. Духът действително е будър, но плътта е слаба. А сега, татко, ако не може да ме отмине тази чаша, аз съм готов да я изпия. Твоята воля да бъде, не моята. И свършвайки да се моли, той остана известно време проснат на земята. Когато стана и се върна при своите апостоли, той отново ги завари спящи. Внимателно ги погледна и я махвайки. Съчувствено с ръка, нежно каза, спете и събирайте сили. Времето за решение мина. Настана часът, когато синът човешки ще бъде предаден в ръцете на своите врагове. Навеждайки се, той ги събуди и каза, да вървим назад към лагера, защото се приближи предаващият ме и настана часът, когато моите овце ще бъдат разпръснати. Но аз вече ви говорих за това. 1862-1968,6 в течение на годините, докато Исус живееше сред своите последователи, те действително неведнъж се убеждаваха в неговата божественост. Сега ги очакваше ново потвърждение за неговата човечност. Точно преди най-голямото разкриване на неговата божествена същност, възкресението, сега трябваше да стане най-голямото потвърждение на неговата смъртна същност, унижението и разпятието. 1862-1969,1 Всеки път, когато Исус се молеше в градината, неговото човешко начало все повече се приближаваше към овладяване чрез вярата на неговата божественост, неговата човешка воля още попълно се сливаше с божествената воля на неговия Отец. Сред словата, казани му от могъщия ангел, беше съобщението, че Отецът желая неговият син да завърши своето земно посвещение, преминавайки през подготвения за създанията опит на смъртта точно така, както и всички смъртни създания, принудени да претърпят материално разрушение при прехода от съществуването във времето към развитието във вечността. 1862-1969,2 Порано същата вечер тази чаша не беше изглеждала толкова горчива, но когато Исус човекът се прости със своите апостоли и ги изпрати да почиват, изпитанието стана по-ужасно. Исус претърпяваше бързата смяна на настроенията, която е обичайна за всеки човешки опит, и сега той представляваше уморен човек, изтощен от дългите часове напрегнат труд и мъчително безпокойство за безопасността на своите апостоли. Макар че нито едно смъртно създание не може да разчита да разбере мислите и чувствата на въплътения Син Божий по това време, ние знаем, че той изпитваше огромна скръб и страдаше от неизказани мъчения, защото под като град се стичаше по лицето му. Той окончателно се убеди, че Отецът е решил да не противодейства на естествения ход на събитията, и Исус беше изпълнен с решимост да не прибягва към някоя от своите възможности на властелин, върховен глава на своята вселена, заради собственото си спасение.
1982-38-1969,3 огромното воинство на обширното творение кръжеше над тази сцена под временното обединено управление на Гавраил и личностния настройчик на Исус. Груповите командири на тези небесни армии нееднократно получаваха предупреждение да не се намесват хода на събитията на земята, освен ако съответна заповед не постъпи от самия Исус. 1982-39-1969,4 разбялата с апостолите легна като тежък товар върху човешкото сърце на Исус. Мъките на любовта го овладяха, правейки още по-трудно очакването на смъртта, която, както той добре знаеше, му беше приготвена. Той осъзна колко слаби и невежи бяха неговите апостоли и се боеше да ги остави. Прекрасно разбираше, че е настанало време да си отиде, но неговото човешко сърце се стремеше да разбере няма ли някаква допустима възможност да избегне тези ужасни страдания и мъки. И когато неговото сърце се опита да намери такъв изход и не можа да направи това, то беше готово да изпие тази чаша. Божественият разум на Михаил знаеше, че той даде на 12-те апостоли всичко, което можеше, но човешкото сърце на Исус желаеше да направи за тях повече, преди да ги остави сами в света. Сърцето на Исус беше разбито, той истински обичаше своите братя. Той се лиши от своето семейство в плът, един от неговите избрани съратници го предаваше. Народът на неговия баща Йосиф го отхвърли и с това постави кръст над себе си като народ със специална мисия на земята. Мъките от неприятата любов и отхвърленото милосърдие тързаеха неговата душа. Това беше един от онези ужасни мигове, когато на човека му се струва, че всичко се руши със съкрушаваща жестокост и страшни мъчения. 1982-310-1969,5 човешката същност на Исус не остана безучастна към ситуацията на личната самота, публичния позор и външното поражение на неговото дело. Всички тези чувства се стовариха върху него с неописуема сила. Обхванат от огромна скръб, неговият разум се върна към детството в Назарет и ранния му труд в Галилея. По времето на това велико изпитание в съзнанието му оживяха много мили на сърцето му сцени от ранното служене. Именно от тези спомени за предишните времена в Назарет, Капернаум, за планината Ермон, за изгревите и залезите на слънцето на блещукащото Галилейско езеро черпеше той своето утешение и укрепваше своето човешко сърце, готвейки се за среща с изменника, на когото предстоеше така скоро да го предаде. 1982-311-1970,1 до пристигането на Юда и войниците учителят изцяло възстанови своето обичайно спокойствие. Неговият дух удържа победа над плътта. Вярата се утвърди над всички човешки склонности към страх или съмнение. Исус успешно издържа висшето изпитание, изчерпващото постижение на човешката природа. За пореден път синът човешки беше готов да посрещне враговете с хладнокръвие и пълна увереност в своята непобедимост на смъртен човек, безрезервно предан на изпълнението на волята на своя отец. Книгата Орантия. Документ 182 части съдържание. Документ 184. Документ 183. Предателство и арест. 1830-1971,1 Когато Исус накрая събуди Петър, Яков и Йоан, той ги посъветва да се разотидат по палатките и да се наспят, за да бъдат готови за изпълнението на задълженията от следващия ден. Но към това време тримата апостоли окончателно се събудиха, краткият сън ги освежи и освен това те бяха възбудени и разтревожени от появата на двама развълнувани куриери, които, след като попитаха за Давид Заведеев, бързо тръгнаха да го търсят, след като Петър им обясни къде се намира неговият пост. 1830-2-1971,2 Макар че 8-те апостоли спяха дълбок сън. Разположилите се редом с тях гърци в голяма степен се опасяваха от възможни беди и затова поставиха пазач, който трябваше да ги предупреди в случай на опасност. Когато двамата куриери пристигнаха в лагера, гръцкият пазач вдигна всички свои земляци, които се изсипаха от палатките в пълно одеяние и с оръжие в ръце. Сега вече се пробуди целият лагер, с изключение на 8-те апостоли. Петър искаше да извика своите съратници, но Исус категорично му забрани да направи това. Учителят меко ги помоли всички да се върнат в своите палатки, но те не искаха да изпълнят неговата молба. 1830-3-1971,3 След като учителят не успя да разпръсне своите последователи, той ги остави и тръгна надолу, към маслинената преса, която беше близо до входа на Гециманската градина. Макар че тримата апостоли, гърците и другите обитатели не се решиха веднага да го последват, Йоан Марк бързо се промъкна през маслинените дървета и се скри под неголям навес при пресата.
Исус излезе от лагера и остави своите приятели, за да могат тези, които дойдат за него, да го арестуват, без да тревожат апостолите. Учителят не искаше да буди апостолите, защото се опасяваше, че присъствайки при неговия арест и разгневявайки се спрямо предателството на Юда, те ще окажат съпротива спрямо войниците и ще бъдат заловени заедно с него. Той се боеше, че ако бъдат арестувани заедно с него, те ще споделят неговата участ. 1.8.3.04.1971.4, макар Исус да знаеше, че планът за неговото убийство се е появил в съветите на юдейските управители, той също така съзнаваше, че всички подобни гнусни проекти получаваха пълното одобрение на Луцифер, Сатаната и Калигастия. И той добре знаеше, че тези метежници от релиите биха се радвали, ако заедно с него бъдат унищожени всички апостоли. 1.8.3.05.1971.5, Исус седна сам на маслинената преса и започна да чака появата на предателя, и по това време го виждаха само Йоан Марк и безбройното воинство от небесни наблюдатели. 1. Волята на Отеца. 1.8.3.1.1.1971.6, съществува огромна опасност от неправилно разбиране на смисъла, който е заключен в многобройните изказвания и многото събития, свързани с завършването на пътя на учителя в плът. Не следва да се смесва жестокото отношение към Исус от страна на невежите слуги и грубите войници, нечестното водене на съдебните дознания и безчувственото отношение на мнимите религиозни учители с факта, че Исус, търпеливо покорявайки се на всички тези страдания и унижения, наистина изпълняваше волята на райския баща. Действително и истинно волята на Отеца се заключаваше в това, неговият син да изпие до дъно чашата на смъртния опит, от раждането до смъртта. Но небесният баща нямаше абсолютно никакво отношение към това, да провокира варварското поведение на тези привидно цивилизовани хора, които толкова жестоко изтезаваха учителя, като многократно варварски се надсмиваха над несъпротивляващия се човек. Безчовечните и ужасяващи изпитания, които на Исус се наложи да издържи в последните часове от смъртния си живот, в никаква степен не бяха част от божествената воля на Отеца, на която човешката същност на Исус толкова победоносно се закле да изпълни при окончателно подчинение на човека на Бога, за което свидетелства неговата трикратна молитва, произнесена докато неговите уморени и обесилени апостоли спяха в градината. 1.8.3.1.2.1972.1. Небесният баща желаеше неговият посвещенчески син да завърши своя земен път естествено, както и всички останали смъртни, принудени да завършат своя живот на земята в плът. Обикновените мъже и жени не могат да разчитат, че Божият промисъл ще облегчи техните последни часове на земята и ще облегчи последващия епизод на смъртта. Затова Исус реши да прекара своя живот в плът в съответствие с естественото развитие на събитията, упорито отказвайки се да се освободи от жестоката хватка на подлия заговор, нечовешките събития, които с ужасяваща неизбежност го водеха към невероятно унижение и безславен край. И от начало до край всичко в това поразително проявление на ненавист и безпрецедентна демонстрация на жестокост беше дело на ръцете на порочни и нечестиви хора. Небесният Бог не желаеше това, както не беше сторено той под диктовката на заклетите врагове на Исус, макар че те направиха много за това, безразсъдните и порочни смъртни да отхвърлят посвещенческия син по подобен начин. Даже бащата на греха се отвърна от непоносимия ужас от сцената на разпятието. 2. Юда в града. 1.8.3.2.1.1972.2. След като Юда толкова внезапно стана от масата и напусна тайната вечеря, той веднага се отправи към дома на своя братовчет, заедно с когото отиде направо при началника на храмовата стража. Юда помоли началника да събере войниците и съобщи, че е готов да ги води при Исус. Доколкото Юда се появи малко по-рано, отколкото го очакваха, стана известно забавене, преди да тръгнат към дома на Марк, където Юда разчиташе да завари Исус, беседващ със своите апостоли. Учителят и 11-те апостоли напуснаха дома на Илия Марк 15 минути преди предателят да се появи. Тук заедно с стражата, към момента на появата им в дома на Марк, Исус и 11-те бяха вече далеч зад градските стени по своя път към лагера в Елеонската планина. 1.8.3.2.2.1972.3. Юда беше силно обезпокоен, че не успяха да заварят Исус в дома на Марк в обществото на 11 човека, само двама от които можеха да окажат въоръжена съпротива. Той случайно узна, че по обед, напускайки лагера, само Симон Петър и Симон Зилот бяха въоръжени с мечове, Юда се беше надявал да хванат Исус, когато градът утихне и съпротивата ще бъде малко вероятна. Предателят се боеше, че ако изчака тяхното връщане в лагера, ще им се наложи да се натъкнат на повече от 60 предани ученици, и той също така знаеше, че в разпореждане на Симон Зилот има достатъчно оръжия. Юда започваше все повече да нервничи, мислейки как 11-те верни апостоли ще го прокълнат, и се боеше, че всичките ще се стремят да го унищожат. Него го отличаваше не само нелоялност в
дълбините на душата си той беше истински страхливец. 1.83.2.3.1973.1, като не откри Исус в горната зала, Юда помоли началника на стражата да се върнат в храма. Към това време управителите започнаха да се събират в дома на първосвещеника, готвейки се да посрещнат Исус, тъй като, съгласно техния договор с изменника, Исус трябваше да бъде арестуван преди полунощ същия ден. Юда обясни на своите съратници, че не са успели да заварят Исус в дома на Марк и че за неговия арест ще се наложи да отидат в Гецимания. След това предателят заяви, че заедно с Исус в лагера се намират повече от 60 предани последователи и че всички те са добре въоръжени. Юдейските управители напомниха на Юда, че Исус винаги е проповядвал на противене, но и да им отговори, че не могат да разчитат на това, че всичките последователи на Исус ще се подчинят на неговото учение. Той действително се боеше за своя живот и за това се осмели да помоли да му отделят отряд от 40 въоръжени войници. Доколкото в подчинение на юдейските власти нямаше такъв брой въоръжени хора, те веднага тръгнаха за крепостта Антония и помолиха командира на римския гарнизон да им отдели стража, но когато узна, че те се канят да арестуват Исус, той категорично отказа да удовлетвори молбата им и изпрати при тях своя командир. Така повече от час измина в ходене от един началник до друг. Накрая им се наложи да отидат при самия Пилат, за да измолят разрешение да използват римски войници. Беше късно, когато стигнаха дома на Пилат, и по това време той вече се беше оттеглил в своите покои заедно с жена си. На Пилат не му се искаше да се намесва в това дело, още повече, че неговата жена го молеше да не дава своето разрешение. Но доколкото при него се яви главата на еврейския синедрион, лично ходатайствайки за съдействие, той сметна за благоразумно да удовлетвори тази молба, предполагайки, че той в последствие ще може да поправи всяко зло, което те биха могли да извършат. 1.83.2.4.1973.2. За това, когато към 11.30 Юда излезе от храма, го съпровождаха повече от 16 човека, храмова стража, римски войници и любопитни слуги на първосвещениците и управителите. 3. Арестът на учителя. 1.83.3.1.1973.3. Когато тази група въоръжени войници и стража с факли и светилници започна да се приближава към градината, Юда се отдели на достатъчно разстояние от отряда, за да бъде готов бързо да опознае Исус и за да могат тези, които дойдоха да го задържат, да могат лесно да го хванат, преди съратниците на Исус да успеят да му се притъкат на помощ. Имаше и още една причина, поради която Юда реши да изпревари враговете на учителя. Той разчиташе на това, че ще изглежда, сякаш е дошъл порано от войниците, и поради това апостолите и другите хора, събрали се около Исус, ще си помислят, че неговата поява никак не е свързана с въоръжената стража, следваща го по петите. Юда даже се надяваше да представи нещата така, сякаш той е бързал да ги предупреди за приближаващите се врагове, но неговият план беше разрушен от унищожителните думи, с които Исус поздрави изменника. Макар че учителят заговори с Юда любезно, той говореше с него като с предател. 1.83.3.2.1973.4. Още щом Петър, Яков и Йоан с приблизително 30 техни другари по лагер видяха как въоръженият отряд с факли се изкачва по гребена на хълма, те разбраха, че тези войници идват, за да арестуват Исус, и се хвърлиха надолу към маслинената преса, където в лунната светлина стоеше самотният учител. Отрядът войници се приближаваше от едната страна, тримата апостоли и техните съратници от другата. Когато Юда излезе напред, за да заговори с учителя, двете групи хора замряха, учителят стоеше между тях, а Юда се готвеше да запечата на неговото чело целувката на предателя. 1.83.3.3.1974.1. Изменникът се надяваше, че след като доведе стражите в Гецимания, той просто ще покаже на войниците Исус или в крайен случай ще изпълни своето обещание, да го поздрави с целувка, след което бързо да се отдалечи. Юда страшно се боеше, че ще срещне тук всички апостоли и че те ще се нахвърлят върху него заради това, че той е посмял да предаде техния любим учител. Но когато Исус го поздрави като предател, той беше до толкова смутен, че даже не се опита да избяга. 1.83.3.4.1974.2. Исус направи последен опит да спаси Юда от фактическия акт на предателство, още преди изменникът да може да дойде до него. Той се отстрани и, обръщайки се към крайния воин отляво, командира на римляните, попита: кого търсите? Командирът отговори: Исус Назарянин. Исус веднага се приближи към офицера и със спокойното величие на Бога на това творение каза: това съм аз. Мнозина от членовете на въоръжения отряд бяха слушали как Исус учи в храма, други знаеха за неговите чудеса и когато те чуха как смело назова себе си, стоящите на първите редове неволно се дръпнаха назад. Те бяха поразени от това спокойно и величествено изявление.
Затова на Юда не се наложи да осъществи своя предателски план. Учителят смело разкри себе си на своите врагове и те можаха да го хванат без помощта на Юда. Но на изменника беше нужно да предприеме нещо, за да оправдае своята поява с този въоръжен отряд, освен това той искаше да демонстрира изпълнението на своята част от предателската сделка с управителите на юдеите, за да бъде удостоен с голямо възнаграждение и почести. Които, както той смяташе, щяха се посипят към него като награда за неговото обещание да им издаде Исус. 1.83.3.5.1974.3, когато войниците се окопитиха от своето първоначално объркване, предизвикано от облика на Исус и неговия необичаен глас, и когато апостолите и учениците започнаха да се приближават към него, Юда се приближи към Исус и, целувайки го по челото, каза: «Здравей, владико и учителю!» И когато Юда прегърна своя учител, Исус каза: «Приятелю, нима ти е малко това. Защо с целувка предаваш си на човешки?» 1.83.3.6.1974.4, апостолите и учениците бяха буквално зашеметени от видяното. За миг всички замряха. След това Исус, освобождавайки се от предателските обятия на Юда, се приближи към стражата и войниците и отново попита: «Кого търсите?» И отново командират отговори: «Исус Назарянин». Исус отново отвърна: «Вече ви казах, че това съм аз. Затова, ако търсите мен, оставете останалите да вървят по своя път. Готов съм да тръгна с вас». 1.83.3.7.1974.5, Исус беше готов да се върне в Йерусалим заедно с стражите, а командирът на римските войници изобщо не възрази против това, да позволи на тримата апостоли и техните съратници да си вървят с мир. Но преди да успеят да помръднат от мястото си, сириецът Емалх, телохранител на първосвещеника, се приближи до Исус и реши да му върже ръцете зад гърба, макар че командирът на римляните не беше издавал такава заповед. Когато Петър и неговите съратници видяха, че подлагат техния учител на това безчестие, те повече не можеха да се сдържат. Извъждайки меча си, Петър заедно с другите се хвърли напред, за да удари Емалх. Но още преди войниците да успеят да помогнат на слугата на първосвещеника, Исус спря Петър с вдигане на ръка и сурово каза: «Петре, прибери меча си. Вдигналият меч от меч ще умре. Нима не разбираш, че волята на Отеца е аз да изпия тази чаша. Нима не разбираш, че и в този момент в мое разпореждане се намират над 12 легиона ангели и техните съюзници, които биха могли да ме освободят от ръцете на тази шепа хора». 1.83.3.8.1975.1, макар че така Исус спря физическата съпротива на своите последователи, това се оказа достатъчно, за да изплаши началника на стражата, който с помощта на своите войници здраво хвана Исус и бързо го върза. И докато те му вързваха ръцете с грубо въже, Исус им каза: «Защо излязохте срещу мен с мечове и ножове, като че ли ще хващате разбойник? Аз всеки ден бях с вас в храма и открито учех народа и вие не се опитахте да ме хванете». 1.83.3.9.1975.2, когато Исус го вързаха, началникът на стражата, опасявайки се, че последователите на учителя ще се опитат да го спасят, заповяда да ги хванат, но войниците не бяха достатъчно бързи и чувайки заповедта на началника на стражата за техния арест, последователите на Исус успяха да избягат назад в клисурата. През цялото това време Йоан Марк се криеше под съседния навес. Когато стражниците тръгнаха заедно с Исус назад към Йерусалим, Йоан Марк се опита да се измъкне от своето укритие, за да догони бягащите апостоли и ученици. Но в момента, когато излизаше изпод навеса, един от последните войници, връщащи се след преследването на бягащите ученици, минаваше оттам и виждайки юношата в ленения хитон, го подгони и едва не го хвана. Фактически войникът догони Йоан и хвана хитона, но юношата хвърли одеждата и избяга гол, оставяйки войника с празен хитон в ръце. Йоан Марк се хвърли през глава към Давид Заведеев на горната пътека. Той разказа на Давид за случилото се и те двамата побързаха към палатките, където спяха апостолите, и съобщиха на всичките осем за предателството и ареста на учителя. 1.83.3.1.0.1975.3, приблизително докато събудиха осемте апостоли, се върнаха и тези, които се скриха в клисурата, и всички се събраха край маслинената преса, за да обсъдят по-нататъчните си действия. В това време Симон Петър и Йоан Зеведеев, скрили се зад маслинените дървета, вече тръгваха след тълпата войници, стражи и слуги, които водеха Исус в Йерусалим като отявлен престъпник. Йоан вървеше редом с тълпата, но Петър ги следваше отдалеч. Изплъзвайки се от ръцете на войника, Йоан Марк си намери хитон в палатката на Симон Петър и Йоан Зеведеев. Досещайки се, че стражите ще отведат Исус в дома на почетния първосвещеник Ханан, той се добра по обиколни пътища през маслинените градини и изпревари тълпата, скривайки се край вратата пред двореца на първосвещеника.
4. Съвещанието край маслинената преса. 1834-1975,4, оказвайки се разделен от Симон Петър и своя брат Йоан, Яков Зеведеев се присъедини към останалите апостоли и техните другари по лагер край маслинената преса, за да решат какво да правят във връзка с ареста на учителя. 1834-2-1975,5, Андрей вече беше освободен от всяка отговорност за ръководството на групата на своите събрати апостоли. Затова в течение на тази най-голяма за целия им живот криза той мълчеше. След кратко обсъждане Симон Зилот се изкачи на каменната стена на маслинената преса и, давайки страстна клетва за вярност към учителя и делото на царството, призова останалите апостоли и ученици незабавно да тръгнат след тълпата и да освободят Исус. Повечето присъстващи бяха готови да последват неговия решителен призив, ако не беше съветът на Натанаил, още щом Симон замлъкна. Той стана и им обърна внимание, че Исус много пъти им говореше за непротивене. Той също така им напомни и за това, че още вчера вечерта Исус им повели да запазят живота си до това време, когато ще трябва да тръгнат на път за възвестяване на благата вест, Евангелието на Небесното царство. Натанаил беше подкрепен от Яков Зеведеев, който им разказа как Петър и другите последователи на Исус са извадили мечовете, за да попречат на ареста на своя учител, и как Исус каза на Петър и останалите да приберат остриятата в ножниците. Матей и Филип също излязоха с речи, но събралите се стигнаха до определено решение, едва след като Тома им обърна внимание на съвета на Исус, даден на Лазар, да не рискуват своя живот, и подчерта, че те нищо не могат да предприемат за спасяването на учителя, доколкото той сам се отказва да позволи на своите съратници да го защитят и продължава да настоява на отказа от използване на божествените си сили за поразяване на враждебни му хора. Тома ги убеди да се разотидат по-отделно. Беше решено, че Давид Зеведеев ще остане в лагера, който ще стане информационен център на групата и опорен пункт на куриерите. Към 2:30 през нощта лагерът опустя, само Давид остана тук с 3-4 куриери, останалите бяха изпратени за събиране на информация за местонахождението на Исус и за това, какво се канят да направят с него. 1834-3-1976,1 петима апостоли, Натанаил, Матей, Филип и близнаците, се криеха в Витания и Витфагия, Тома, Андрей, Яков и Симон Зилот се криеха в града. Симон Петър и Йоан Зеведеев следваха тълпата, отиваща към дома на Ханан. 1834-4-1976,2 скоро след разсъмване Симон Петър отново се оказа в Гециманския лагер с целия си обезсърчен вид, изразявайки дълбоко отчаяние. Съпровождан от един от куриерите, Давид изпрати Петър при своя брат Андрей, който се намираше в дома на Никодим в Йерусалим. 1834-5-1976,3 чак до завършването на екзекуцията на Исус на кръста Йоан Зеведеев се намираше редом с него, именно той редовно осигуряваше на куриерите на Давид информацията, която те доставяха на Давид в Гециманския лагер и която се предаваше на скрилите се апостоли и на семейството на Исус. 1834-6-1976,4 действително, пастирът е поразен и овцете са разпръснати. Макар че всички смътно съзнаваха, че Исус ги предупреждаваше именно за тази ситуация, те бяха дотолкова потресени от внезапното изчезване на учителя, че изгубиха способността да мислят нормално. 1834-7-1976,5 скоро след разсъмване и веднага след като Петър беше изпратен при своя брат, Юда, братът на Исус в плът, задъхвайки се, пристигна в лагера пръв от своето семейство, но можа да узнае само, че учителят е вече арестуван. Затова той спешно се отправи назад към Ерихонския път, за да разкаже за това на своята майка, братя и сестри. Чрез Юда Давид Зеведеев предаде на семейството на Исус да се съберат в дома на Марта и Мария във Витания и да чакат известията, които редовно ще постъпват към тях чрез куриерите. 1834-8-1976,6 такова беше положението на апостолите, най-близките ученици и земното семейство на Исус, в течение на втората половина от нощта в четвъртък и ранната сутрин в петък. Всички тези групи и отделни хора бяха свързани един с друг от куриерската служба, която Давид Зеведеев продължаваше да ръководи от своя център в Гециманския лагер. 5. На път към двореца на първосвещеника. 1834-5-1-1977,1 преди да отидат с Исус в града, началникът на храмовата стража и командирът на отряда войници заспориха помежду си къде да отведат учителя. Началникът на храмовата стража заповяда да го доставят при Каефа, на действащия първосвещеник. Командирът на римските войници се разпореди да отведат Исус в двореца на Ханан, бившия първосвещеник и тъст на Каефа. Той постъпи така, защото по всички въпроси, имащи отношение към съблюдаването на еврейските духовни закони, римляните обикновено се обръщаха непосредствено към Ханан.
Заповедта на римския командир беше изпълнена и Исус беше отведен при Ханан за предварителен разпит. 1.83.5.2.1977.2 Юда вървеше редом с командирите и слушаше всичко, за което те си говореха, но не вземаше участие в спора, тъй като нито еврейският началник, нито римският офицер се отпускаха до толкова, че да разговарят с предателя, до толкова го презираха. 1.83.5.3.1977.3 Приблизително по това време Йоан Зеведеев, спомняйки си за инструкциите на учителя през цялото време да бъдат наблизо, побърза да се приближи до Исус, който вървеше между двамата командири. Виждайки, че Йоан се изравни с тях, началникът на храмовата стража каза на своя помощник: «Вземете го и го вържете». Той е един от последователите на този тип. Но когато командирът на римляните чу това, той се обърна и, виждайки Йоан, заповяда апостолът да се приближи към него и никой да не го пипа. След това римският командир каза на еврейския началник: «Този човек не е нито предател, нито страхливец. Аз го видях в градината и той не извади меч, за да ни окаже съпротива. На него му стигна мъжество да не се крие и да остане със своя учител и нито един човек няма право да вдигне над него ръка. Римският закон позволява на минимум още един затворник да бъде заедно с него на съда и никой да не смее да пречи на този човек да остане със своя учител, затворника». И като чу това, Юда беше толкова засрамен и оскърбен, че изостана от тълпата ни. Стигна до двореца на Ханан сам. 1.83.5.4.1977.4 С това се обяснява защо на Йоан Зеведеев беше позволено да остане редом с Исус в продължение на всички мъчителни изпитания тази нощ и на следващия ден. Юдеите се страхуваха да кажат нещо на Йоан или да му досаждат по какъвто и да е начин, доколкото той притежаваше статут, сходен със статута на римски съветник, назначен да служи като наблюдател над съдопроизводството в юдейския духовен съд. Привилегированото положение на Йоан стана още по-сигурно, когато, предавайки Исус на началника на храмовата стража при вратите на двореца на Ханан, римлянинът, обръщайки се към своя помощник, каза: «Върви заедно с затворника и гледай тези евреи да не го убият без съгласието на Пилат. Гледай да не се разправят с него без съд и се погрижи на неговия приятел, галилееца, да му се позволи да бъде редом и да наблюдава всичко, което става». Затова Йоан получи възможност да остане редом с Исус до самата му смърт на кръста, макар че останалите 10 апостоли бяха принудени да се скрият. Йоан действаше под защитата на Рим и юдеите решиха да вдигнат над него ръка едва след смъртта на учителя. 1.83.5.5.1977.5 В течение на целия път до двореца на Ханан Исус мълчеше. От момента на ареста до появата пред Ханан синът човешки на произнесенито дума. Книгата Орантия. Документ 183 части съдържание. Документ 185. Документ 184. Съдебното заседание на Синедриона. 1.84.01.1978.1 Представителите на Ханан дадоха тайни указания на командира на римските войници да доведат Исус при него в двореца веднага след ареста. Бившият първосвещеник се стремеше да запази своя престиж на духовен глава сред всички евреи. Задържайки Исус при себе си в своя дом няколко часа, той преследваше друга цел, за да може съдебното заседание на Синедриона да бъде свикано, съблюдавайки Мойсеевите закони, трябваше да мине повече време. Беше противозаконно да се събира трибуналът преди утрешното жертвоприношение в храма, което се извършваше около 3 часа сутринта. 1.84.02.1978.2 Ханан знаеше, че членовете на трибунала се намират в дома на неговия зет Кефа. Към полунощ в дома на първосвещеника се събраха около 30 члена на Синедриона, за да бъдат готови за съдебно дознание, когато доведат Исус при тях. Дойдоха само тези членове на трибунала, които бяха решителни и открити противници на Исус и неговото учение, защото за заседание на трибунала бяха достатъчно 2/3 от членовете на Синедриона. 1.84.03.1978.3 Исус прекара около 3 часа в двореца на Ханан на Елеонската планина недалеч от Гециманската градина, където го арестуваха. Йоан Зеведеев беше свободен и се намираше в безопасност в двореца на Ханан не само благодарение на заповедта на римския командир, но и за това, защото той и неговият брат Яков бяха добре познати на старшите слуги, те много пъти бяха били в двореца, тъй като бившият първосвещеник беше далечен роднина на тяхната майка Саломия. 1. Разпитът при Ханан. 1.84.1.1978.4 Ханан, забогатял от доходите от храма, тъст на действащия първосвещеник и поддържащ добри отношения с римските власти, беше действително най-влиятелната фигура сред цялото еврейство.
Той беше привидно ласкав и политически интригант и заговорник и желаеше съдбата на Исус да се решава под негово ръководство, боеше се да повери изцяло такова важно дело на своя безцеремонен и агресивен зет. Ханан искаше да се убеди, че съдът над учителя ще се контролира от садуките, той се опасяваше от възможните симпатии на някои фарисеи, още повече, че практически всички членове на Синедриона, застанали на страната на Исус, бяха фарисеи. 1.84.1.2.1978.5 изминаха няколко години, откакто Ханан за последен път видя Исус в своя дом, когато, идвайки му на гости, учителят веднага си отиде, почувствал хладната и резервирана атмосфера. Ханан се надяваше, че ще може да се възползва от това предишно запознанство и да се опита да уговори Исус да се откаже от своите изказвания и да напусне Палестина. На него не му се искаше да участва в преднамереното убийство на невинен човек и той предполагаше, че Исус по-скоро ще се съгласи да напусне страната, отколкото да се раздели с живота си. Но като видя мъжествения и непреклонен галилеец, Ханан веднага разбра, че такива предложения бяха безполезни. Исус изглеждаше още по-величествен и невъзмутим, отколкото го помнеше Ханан. 1.84.1.3.1979.1, когато Исус беше по-млад, Ханан проявяваше към него огромен интерес. Но на отдавнашното изгонване от Исус на серафите и другите търговци в храма постави под заплаха доходите на бившия първосвещеник. Тази постъпка пробуди в него много повече враждебност, отколкото ученията на Исус. 1.84.1.4.1979.2 Ханан влезе в своята просторна зала за аудиенции, седна в голямо кресло и заповяда да доведат Исус. В течение на минута той мълчаливо разглеждаше учителя, след което каза: "Ти разбираш, че е необходимо нещо да се предприеме относно твоето учение, тъй като смущаваш спокойствието и порядъка в страната." Ханан въпросително погледна Исус, учителят го погледна право в очите, но нищо не отговори. Ханан продължаваше: "Как се наричат останалите ти ученици покрай Симон Зилот, подстрекателя?" Исус отново го погледна, но не отговори. 1.84.1.5.1979.3 Отказът на Исус да отговаря дотолкова засегна Ханан, че той попита: "Нима не те вълнува какво ще бъде моето отношение към теб, дружеско или не? Нима ти е безразлично, че е в моята власт да повлияе върху изхода на твоя предстоящ съд?" Като чу това, Исус каза: "Ханан, знаеш, че ти не би имал никаква власт над мен, ако моят отец не беше позволил това. Някои се готвят да унищожат сина човешки поради своето невежество, те не знаят какво правят, но ти, приятелю, знаеш какво правиш. Как можеш да отхвърляш светлината Божия?" 1.84.1.6.1979.4 Любезният тон на Исус много озадачи Ханан. Но той реши за себе си, че Исус трябва да напусне Палестина или да умре, затова събра кураж и попита: "На какво именно се опитваш да учиш народа? За кого се представяш?" Исус отговори: "Ти прекрасно знаеш, че аз открито се обръщах към света. Учех в синагогите и много пъти учех в храма, където ме слушаха всички юдеи и мнозина езичници. Аз нищо не скрих, защо ме питаш за моето учение? Защо не поканиш онези, които ме слушаха, и не попиташ тях? Целият Йерусалим знае какво говорих, даже ако ти сам не си слушал тези учения." Но още преди Ханан да може да отговори, старшият слуга, стоящ редом, удари Исус с ръка по бузата, казвайки: "Как смееш да отговаряш така на първосвещеника?" Ханан не изказа порицание на своя слуга, но Исус се обърна към него с думите: "Приятелю мой, ако аз съм казал нещо, което не е така, докажи, че не е така, но ако съм казал истината, то защо ме удари?" 1.84.1.7.1979.5 Макар че Ханан съжаляваше за това, че неговият слуга удари Исус, той беше твърде горд да обръща внимание на това. В смущението си той отиде в съседната стая и почти за един час остави Исус насаме със семейството си и дворцовата стража. 1.84.1.8.1979.6 Връщайки се, той се приближи към учителя и каза: "Твърдиш ли, че си Месията, избавителят на Израил?" Исус отвърна: "Ханан, ти ме познаваш от времето на моята младост. Знаеш, че аз претендирам само за това, което е определено от моя отец, и че бях изпратен при всички хора, не само при юдеите, но и при езичниците." Тогава Ханан каза: "Съобщиха ми, че си твърдял, че си Месия, вярно ли е това?" Исус погледна Ханан, но отговори само: "Това го казваш ти." 1.84.1.9.1980.1 Приблизително по това време от двореца на Каефа пристигнаха куриери, за да узнаят кога Исус ще застане пред трибунала, и доколкото приближаваше разсъмване, Ханан реши, че е най-добре да го изпрати вързан, под конвоя на дворцовата стража, при Каефа. Скоро и той самият ги последва. 2. Петър в двора.
1980-2-1-1980.2, когато отрядът стражи и войници се приближаваше към двореца на Ханан, Йоан Зеведеев вървеше редом с командира на римските войници. Юда изостана, а Симон Петър се намираше далеч отзад. След като Йоан влезе заедно с Исус и стражите, Юда се приближи до вратите, но виждайки Исус и Йоан, се отправи към дома на Каефа, където, както той знаеше, щеше да се състои истинският съд над учителя. Скоро след заминаването на Юда тук пристигна Симон. Петър и Йоан го видя да стои при вратите, преди Исус да бъде въведен в двореца. Портиерката, отваряща вратата, познаваше Йоан и когато той я помоли да пусне Петър, тя охотно се съгласи. 1-84-2-2-1980.3, влизайки в двора, Петър се отправи към горещите въглени, опитвайки се да се скрее, защото нощта беше хладна. Чувстваше пълната неуместност на своето пребиваване тук, сред враговете на Исус, и той действително се намираше не на своето място. Учителят не му беше казвал да бъде редом с него, както беше казал на Йоан. Петър трябваше да остане заедно с останалите апостоли, които бяха специално предупредени да не излагат своя живот на опасност в периода на съда и разпятието на своя учител. 1-84-2-3-1980.4, преди да стигне до вратите на двореца, Петър изхвърли меча си, така че влезе в двора на Ханан невъоръжен. Неговият разум се намираше в състояние на крайно смущение, той едва осъзнаваше факта на ареста на Исус. Петър беше неспособен да схване реалността на ситуацията, обстоятелството, че се намира в двора на Ханан, греейки се заедно с слугите на първосвещеника. На него му се искаше да узнае какво правят другите апостоли и размишлявайки над това, как са пуснали Йоан в двореца, Петър реши, че Йоан е познат с слугите, след като той беше помолил портиерката да го пусне. 1-84-2-4-1980.5, скоро след като портиерката пусна Петър и докато той се грееше край огъня, тя дойде при него и с недобър тон се осведоми, нима ти не си един от учениците на този човек. Петър не трябваше да се очудва, че го познаха, защото именно Йоан помоли девойката да му позволи да премине през вратата на двореца. Но неговите нерви бяха напрегнати до толкова, че бидейки опознат като ученик, той изгуби душевното си равновесие и с единствената мисъл, господстваща в неговото съзнание, мисълта да запази живота си, отговори – не. Почти веднага един слуга дойде при Петър и попита, нима не те видях в градината при ареста на този тип. Нима не си един от неговите последователи. Сега Петър вече беше разтревожен не на шега. Той не знаеше как да се спаси от своите обвинители, затова яростно отричайки някаква връзка с Исус, той каза, не познавам този човек и не принадлежа към неговите последователи. 1-84-2-5-1980.6, тук портиерката отведе Петър встрани и каза, аз съм сигурна, че ти си един от учениците на Исус, не само за това, защото един от неговите последователи ме помоли да те пусна на двора, но и за това, защото моята сестра те е видяла в храма заедно с този човек. Защо отричаш това? И слушвайки тези обвинения, Петър заяви на девойката, че въобще никога не е познавал Исус, и съпровождайки своите думи с многобройни ругатни и проклетия, отново повтори, аз не съм последовател на този човек, даже не го познавам, никога не съм чувал за него. 1-84-2-6-1980.7, параграф Мисинг, 1-84-2-7-1981.1, Петър се отдалечи от огъня и известно време брудеше по двора. Щеше да се радва, ако може да избяга, но се боеше да не привлече към себе си вниманието. Замръзвайки, той пак се върна при огъня и един от мъжете, стоящ редом с него, каза, ти със сигурност си един от неговите ученици. Този Исус е галилеец, а твоята реч те издава, защото ти също говориш като галилеец. И отново Петър отрече каквато и да било връзка със своя учител. 1-84-2-8-1981.2, дълбоко объркан, Петър се стремеше да се избави от своите обвинители, като се отдалечи от огъня и остана сам в празния портал. Прекървайки в уединение повече от час, той случайно се натъкна на портиерката и нейната сестра, които отново започнаха да го дразнят, обвинявайки го, че е последовател на Исус. И отново той отрече тези обвинения. Още не беше успял за пореден път да отрече каквато и да било връзка с Исус, когато пропя петелът и Петър си спомни за какво го предупреждаваше учителят порано същата нощ. Петър стоеше смазан от чувство на вина, с тежест на сърцето. И тук вратата се отвори и стражите отведоха край него Исус, когато водеха към Каефа. Като се изравни с Петър, в светлината на факлите, учителят забеляза на лицето на своя в миналото самонадеян и храбър апостол израз на отчаяние и като се обърна, той погледна Петър. До самата си смърт Петър помнеше този поглед, събрал в себе си такава жалост и любов, каквато смъртен човек още никога не беше виждал на лицето на учителя.
1.84.29.1981.3, след като Исус и стражите излязоха от вратата, Петър ги последва, но скоро спря. Той не можеше да върви по-нататък. Седна отстрани на пътя и горчиво заплака. Изплаквайки своето отчаяние, той тръгна назад, към лагера, с надеждата да намери своя брат Андрей. Добирайки се до лагера, намери там само Давид Заведеев, който изпрати заедно с него куриер, за да го опъти в Йерусалим, където се криеше неговият брат. 1.84.210.1981.4 Всички тези събития станаха с Петър в двора на Ханан на Елеонската планина. Той не съпроводи Исус до двореца на първосвещеника Каефа. Пеенето на петела накарало Петър да осъзнае, че няколко пъти се е отрекал от своя учител, показва, че всичко това ставаше отвъд пределите на Йерусалим, защото законът забраняваше да се държат домашни птици в пределите на града. 1.84.211.1981.5 Докато пеенето на петела не накара Петър да се осъзнае, той, крачейки напред и назад в покрития вход, размишляваше само за едно, колко ловко се е отклонил от повдигнатите от слугите обвинения и как успя да прекрати техните опити да открият връзка между него и Исус. В това време мислеше само за това, че тези хора нямаха никакво морално или законно право да го разпитват, и той действително поздрави себе си с това, по какъв начин успя, както той смяташе, да избегне опознаване и евентуално арест и хвърляне в затвора. Само кукуригането на петела накара Петър да осъзнае, че се е отрекал от своя учител. Само погледът на Исус го накара да разбере, че той се е оказал недостоен за избраното положение на посланик на царството. 1.84.212.1981.6 Направил първата крачка по пътя на компромис и най-слабото съпротивление, Петър видя само една възможност – да следва избраната линия на поведение. Само великият и благороден характер е способен, допускайки грешка, да се обърне назад идея. Поправи. Когато човекът застане на пътя на заблуждението, твърде често собственият му разум се опитва да оправдае продължаващото движение по този път. 1.84.213.1982.1 Петър никога не повярва напълно, че може да му бъде простено, докато не се срещна със своя учител след възкресението му и не видя, че той беше прият точно така, както и преди събитията от тази трагична нощ на отречението. 3. Съдебното заседание на Синедриона. 1.84.31.1982.2 Около 3:30 сутринта в петък първосвещеникът Каефа поиска от следствената комисия на Синедриона тишина и заповяда да доведат Исус за официален съд. В трите предишни случая Синедрионът с абсолютно мнозинство на гласовете беше осъждал Исус на смърт, стигайки до извода, че той заслужава смърт по неофициалното обвинение в нарушаване на закона, богохулство и презрение към традициите на отците на Израил. 1.84.32.1982.3 Това заседание на Синедриона беше свикано в нарушение на изискванията на закона не на обичайното място в двореца, в залата от дялан камък. При този случай в двореца на първосвещеника беше събрана специална следствена комисия, състояща се от 30-те членове на Синедриона. Йоан Заведеев присъстваше тук в течение на целия този така наречен съд. 1.84.33.1982.4 О, как тези висши свещеници, книжници, садуки и някои фарисеи се утешаваха с това, че Исус, заплашващ тяхното положение и отправящ предизвикателство към тяхната власт, се намира сега в техни ръце. И те бяха изпълнени с решимост да отмъстят, за да не може той вече никога да се измъкне от тук жив. 1.84.34.1982.5 Обикновено ако извършено от човек престъпление изискваше смъртно наказание, евреите провеждаха съдебно разследване с голямо внимание и представяха изчерпателни гаранции за безпристрастен избор на свидетели и справедлив съд. В дадения случай Каефа беше по-скоро прокурор, отколкото непредубеден съдия. 1.84.35.1982.6 Исус застана пред този трибунал облечен в своите обичайни дрехи и свързани зад гърба ръце. Всички членове на трибунала бяха поразени и до някъде смутени от неговия величествен вид. Никога досега не им се беше налагало да гледат в лицето такъв затворник и да виждат такова самообладание в човека, който застана пред съда, решаващ неговия живот. 1.84.36.1982.7 Според юдейския закон минимум двама свидетели трябваше да дадат еднакви показания по един и същи въпрос преди на затворника да му бъде предявено обвинение. Юда не можеше да бъде използван като свидетел против Исус поради това, че законът категорично забраняваше да се използват показанията на предател. Повече от 20 лъжесвидетели пристигнаха тук, за да свидетелстват против Исус, но техните показания бяха дотолкова объркани и така явно изфабрикувани, че самите членове на Синедриона изгаряха от срам заради този спектакъл.
Исус стоеше, милосърдно взирайки се в тези лъжесвидетели, и дори само изражението на лицето му лишаваше тези лъжци от самообладание. В течение на всички тези лъжливи показания учителят не пророни нито дума. Той нищо не отговори на техните лъжливи обвинения. 1.84.3.7.1982.8. Първият път, когато двама от свидетелите стигнаха по недоподобие на съгласие, беше, когато двама мъже свидетелстваха, че са. Чули как в хода на една от проповедите си в храма Исус е казал, че ще разруши този ръкотворен храм и за три дни ще построи друг, неръкотворен. Това не беше точно онова, което каза Исус още. Повече, че произнасяйки цитираните тук думи, Исус показваше своето собствено тяло. 1.84.3.8.1982.9. Макар, че първосвещеникът му извика, защо не отговаряш нищо на техните обвинения? Исус мълчеше. Той пазеше мълчание, докато даваха показания всички лъжесвидетели. Думите на тези клеветници бяха толкова пропити с ненавист, фанатизъм и нагли преувеличения, че техните показания се разпадаха поради своята собствена обърканост. Най-доброто опровержение на техните лъжливи обвинения беше невъзмутимото и величествено мълчание на учителя. 1.84.3.9.1983.1. Скоро след като лъжесвидетелите започнаха да дават показания, пристигна Ханан и зае своето място редом с Кефа. Сега той стана и заяви, че заплахата Исус да разруши храма е достатъчна за повдигането срещу него на три обвинения. 1.84.3.1.0.1983.2.1. Той е опасен мошеник, внушава на народа невъзможното и изобщо заблуждава хората. 1.84.3.1.1983.3.2. Той е революционен фанатик, пропагандира. Насилственото посегателство над свещения храм, иначе как би могъл да го разруши? 1.84.3.1.2.1983.4.3. Той учи на магии, доколкото обещава да построи нов храм, при това неръкотворен. 1.84.3.1.3.1983.5. Пълният състав на Синедриона вече беше решил, че Исус е виновен в наказуеми със смърт нарушения на юдейските закони, но сега те бяха позагрижени за повдигането на такива обвинения против неговите действия и учения, които биха позволили на Пилат да даде на техния затворник смъртна присъда. Те знаеха, че трябва да получат съгласието на римския управител, преди Исус да може да бъде екзекутиран законно. Ханан възнамеряваше да води своя линия, опитвайки се да представи Исус като учител, твърде опасен, за да може да бъде оставен на свобода. 1.84.3.1.4.1983.6. Но Каефа не можеше повече да гледа учителя, който стоеше пред него, запазвайки абсолютно спокойствие, и продължаваше да мълчи. Той реши, че знае като минимум един начин да накара арестувания да заговори. Затова подскочи към Исус и като тикна обвиняващо пръст пред лицето на учителя, каза: заклевам те в името на живия Бог, кажи ни, ти ли си избавителят, Божият син? Исус отвърна на Каефа: да, скоро аз ще отида при Отеца и синът човешки ще бъде облечен със сила и ще властва над небесното воинство. 1.84.3.1.5.1983.7. Като чу тези думи, първосвещеникът изпадна в ярост и като разкъса горните си дрехи, възкликна: какви свидетели още са нужни? Вие чухте богохулството на този човек. Какво предполагате? Сега какво следва да се направи с този нарушител на закона? Богохулник. И всичките отговориха в един глас: той заслужава смърт, нека бъде разпънат. 1.84.3.1.6.1983.8. Иисус не прояви никакъв интерес към въпросите на Ханан или членовете на Синедриона, с изключение на този единствен въпрос за неговата посвещенческа мисия. Когато го попитаха дали е син Божий, той веднага и недвусмислено даде утвърдителен отговор. 1.84.3.1.7.1983.9. Ханан искаше съдът да продължава и бяха предявени конкретни обвинения по повод отношението на Исус към римския закон и римските власти за последващото представяне пред Пилат. Членовете на Синедриона искаха по-скоро да завършат с тези въпроси. Не само защото това беше денят за приготвянето за Пасхата, когато всяка светска работа следваше да завърши до обед, но и за това, защото във всеки момент Пилат можеше да тръгне обратно към римската столица на Юдея, Кесария, тъй като той пристигна в Йерусалим само за празнуването на Пасхата. 1.84.3.1.8.1983.10. Но Ханан не успя да запази контрола над трибунала в свои ръце. Когато Исус толкова неочаквано отговори на въпроса на Каефа, първосвещеникът излезе напред и го удари с ръка по лицето. Ханан беше наистина зашеметен, като видя как останалите членове на трибунала, хвърляйки се напред, заплюват Исус в лицето и много от тях му нанасят подигравателно плесници.
Така в 4:30 сутринта в атмосфера на безредие и нечуван безпорядък завърши първото заседание на Синедриона, посветено на съда над Исус. 1:84:319:1984,1:30 предубедени и заслепени от традициите. Лъжесъдии заедно със своите лъжесвидетели се осмеляват да съдят праведния създател на Вселената. Обвинителите се горещат, тях ги изкарва от търпение величественото мълчание и възвишеното самообладание на този богочовек. Неговото безмълвие вселява ужас, то е непоносимо, неговата реч е безстрашна и предизвикателна. Той е безразличен към техните заплахи, него не го плашат техните нападки. Хората предават на съд Бога, но той продължава да обича тези хора и би ги спасил, ако можеше. 4:00 на унижения. 1:84:1984,2 съгласно юдейския закон за произнасянето на смъртна присъда трябваше да се проведат две заседания на съда. Второто заседание трябваше да се състои на следващия ден след първото, а времето между заседанията членовете на трибунала трябваше да посветят на пост и скърби. Но тези хора не можеха да чакат следващия ден, за да потвърдят своето решение, че Исус трябва да умре. Те изчакаха само час. В това време Исус беше оставен в залата за разпити под надзора на храмовите стражи, които заедно с слугите на първосвещеника се забавляваха с това, че подлагаха сина човешки на всевъзможни оскърбления. Те издевателстваха над него, плюеха го и жестоко го биеха. Те го удряха по лицето с жилава пръчка, а след това казваха: «Пророкувай, Избавителю, кой те удари?» И така продължаваха в течение на целия час, ругаейки и издевателствайки над този неуказващ съпротива галилеец. 1:84:2,1984,3 целият този трагичен час на страдания и подигравателни. Разпити, устроени от безсърдечните стражи и слуги, Йоан Зеведеев. Обзет от ужас, прекара сам в съседната стая. Когато започнаха тези оскърбления, Исус, кимвайки с глава, даде знак на Йоан да си отиде. Учителят прекрасно разбираше, че ако позволи на апостола да остане в стаята и да стане свидетел на тези издевателства, възмущението на Йоан може да се пробуди с такава сила, че да доведе до избликна. Протест и негодование, и вероятно това щеше му струва живота. 1:84:4,1984,4 в течение на целия този ужасен час Исус не пророни нито дума. За неговата мека и чувствителна човешка душа, съединена с личната връзка с Бога на цялата тази вселена, нямаше погорчива глътка от чашата на униженията, отколкото този ужасен час на произвол на невежите и жестоки стражи и слуги, които подтикна към оскърбления примерът, даден от членовете на така наричания трибунал на Синедриона. 1:84:4,1984,5 човешкото сърце е неспособно даже да си представи как потръпна от негодование цялата обширна вселена, когато небесните разумни същества станаха свидетели на гледката на техния любим властелин, подчиняващ се на волята на невежите и заблудени създания, потопили се в затъмнената от грях сфера, злощастната Урантия. 1:84:4,1984,6 що за животно се крие в човека, заставящо го да изпитва потребност от оскърбления и физически нападки над това, което не може да обхване с духа и което е неспособен да постигне с разума. В полуцивилизувания човек и досега се тъй порочната жестокост, която се стреми да се излее над тези, които го превъзхождат по мъдрост и духовност. Вижте злонамерената грубост и жестока свирепост на тези привидно цивилизовани хора, явно получаващи животинско удовлетворение от физическите нападки срещу неуказващия съпротива син човешки. Когато тези оскърбления, злобни насмешки и удари се сипеха над Исус, той не се съпротивляваше, но не беше беззащитен. Исус беше сломен, той не се бореше само в материален смисъл. 1:84:4,6,1985,1 настанаха миговете на най-голямата победа на учителя за целия му дълъг и богат на събития път на Създател, Вседържител и Спасител в огромната, широко разтлана вселена. Изчерпвайки живота, преживян в разкриването на Бога пред човека, Иисус пристъпи към осъществяването на новото, безпрецедентно разкриване на човека. Пред Бога. Сега Исус разкрива в света окончателната победа над всички страхове, присъщи на личната изолация на създанията. Синът човешки изцяло е осъзнал себе си като син Божий. Исус без колебание заявява, че той и Отецът са едно, и въз основа на факта и истината, съдържащи се в този висш божествен опит, той призовава всеки вярващ царството да стане едно с него, както той е единен с Отеца. Така в религията на Исус жив опит става верният и надежден метод, с помощта на който духовно изолираните и космически самотни земни смъртни придобиват възможността да избегнат изолацията на личността с всички нейни последствия, страха и проистичащото от него чувство за безпомощност. В братските реалности на Царството Небесно синовете Божии във вярата придобиват окончателно освобождение от изолацията на своя аз, изолация както индивидуална,
така и планетарна. Позналият Бога вярващ все повече ще познава възторга и величието на духовната съпричастност. Мащабите на Вселената, небесното гражданство в съчетание с вечното осъзнаване на божественото предназначение, което се заключава в постигането на съвършенство. 5. Второто заседание на трибунала. 1.84.5.1.1985.2 в 5:30 започна второто заседание на трибунала и Исус го отведоха в съседната стая, където го чакаше Йоан. Тук учителят се намираше под надзора на римския войник и храмовите стражи. В това време трибуналът пристъпи към формулирането на обвиненията, които следваше да бъдат представени на Пилат. Ханан разясни на присъстващите, че обвиненията в богохулство няма да имат никакво значение за Пилат. Юда присъстваше на второто заседание на трибунала, но не даваше показания. 1.84.5.2.1985.3 Това второ заседание продължи само половин час и когато те прекратиха слушането, за да отидат при Пилат, тяхното обвинение, изискващо смъртно наказание за Исус, се състоеше от три пункта. 1.84.5.3.1985.4.1 Той развръщава еврейския народ, лъже хората и ги подстрекава към метеж. 1.84.5.4.1985.5.2 Той учи хората да отказват заплащане на данък на Кесаря. 1.84.5.5.1985.6.3 Той твърди, че е цар и основател на религия от нов тип, с това подстрекавайки измяна на императора. 1.84.5.6.1985.7 Цялата тази процедура беше в нарушение на всички правила и юдейски закони. Съдът не намери и двама свидетели, които да се съгласят един с друг поне по един въпрос, с изключение на тези, които дадоха показания относно изявлението на Исус за разрушаването на храма и възстановяването му за три дни. Но даже и по този въпрос нито един свидетел не говори в защита на обвиняемия и Исус не го помолиха да обясни какво е искал да каже с това. 1.84.5.7.1985.8 Единственият въпрос, по който трибуналът можа да проведе последователно съдене, беше богохулството, но и това би се основавало изцяло на собствените показания на Исус. Даже по обвинението в богохулство не беше проведено официалното гласуване, необходимо за произнасяне на смъртна присъда. 1.84.5.8.1985.9 И сега те си позволиха да формулират три обвинения, с които им предстоеше да отидат при Пилат, без да изслушат нито един свидетел и след като взеха решение в отсъствието на обвиняемия. След това трима фарисеи напуснаха залата на съда, те се домогваха до смъртта на Исус, но не желаеха да произнасят срещу него обвинения в отсъствието на свидетелите и обвиняемия. 1.84.5.9.1986.1 Исус повече не се яви пред Синедриона. Те не желаеха отново да го гледат в очите и да съдят неговия невинен живот. Исус не знаеше, като човек, за тези официални обвинения, докато не ги чу от устата на Пилат. 1.84.5.1.0.1986.2 По времето на второто заседание на трибунала, когато Исус беше в стаята с Йоан и стражите, няколко жени, служещи в двореца на първосвещеника, дойдоха заедно със своите приятелки да погледнат странния затворник и една от тях попита, «Ти ли си Месията, Синът Божи?» Исус отговори, «Ако ви кажа, няма да ми повярвате, а ако ви попитам, няма да отговорите». 1.84.5.1.1986.3 В 6 часа сутринта Исус го изведоха от дома на Каефа, за да го отведат при Пилат за потвърждаване на смъртната присъда, толкова несправедливо и незаконно произнесена от Синедриона. Книгата Орантия. Документ 184 части съдържание. Документ 186. Документ 185. Съдът на Пилат. 1.85.01.1987.1 Малко след 6 часа сутринта в петък, 7 април 30 г. От нея Исус го доведоха при Пилат, римския прокурор на Юдея, Самария и Идумея, който се подчинява непосредствено на легата на Сирия. Храмовата стража отведе учителя при римския управител вързан, съпровождан от приблизително 50 обвинители, включвайки членовете на Синедриона, основно Садукии, Юда Искариот и първосвещеника Каефа, както и апостол Йоан. Ханан не беше сред тях. 1.85.02.1987.2 Пилат беше вече на крак, готов за приема на ранните посетители, тъй като тези, които предишната вечер си бяха осигурили неговото съгласие за използване на римските войници за ареста на сина човешки, му бяха съобщили, че ще доведат Исус рано сутринта. Беше решено, че съдът ще се състои пред преторията, пристроена към крепостта Антония, където Пилат и неговата жена отсядаха при посещенията си в Йерусалим.
1853-1987,3, макар че Пилат проведе значителна част от разпита на подсъдимия в залите на преторията, публичното дознание се провеждаше извън стъпалата, които водеха към главния вход. Това беше отстъпка на юдеите, в този ден от приготовленията за пъската те се отказваха да влизат в физическите здания, където, както те се опасяваха, можеше да се използва закваска. Такова поведение не само би ги осквърнило и не само не би позволило да участват в следобедното празненство на благодарността, но и би ги заставило да извършат очистителните обреди след зале слънце, преди да имат правото да споделят пасхалната трапеза. 1854-1987,4, макар че тези юдеи никак не ги смущаваше, че целта на техните заговори беше узаконеното убийство на Исус, те продължаваха педантично да съблюдават всичко, което се отнасяше до ритуалната чистота и установените традиции. И тези евреи не бяха единствените, които не можеха да видят висшите свещени задължения. От божествен характер, педантично отделяйки внимание на това, което има нищожно значение за благополучието на човека както във времето, така и във вечността. 1. Понтий Пилат. 1851-1987,5. Ако Понтий Пилат не беше достатъчно добър владетел пред умелите управители на малките провинции, Тибери едва ли би му позволил в течение на 10 години да запази за себе си длъжността на прокуратор на Юдея. Макар че беше доста добър администратор, той беше морален страхливец. Бидейки ограничен човек, той не можа да разбере характера на своята задача като управител на евреите. Не може да осъзнае, че юдеите притежават истинска религия, вяра, за която са готови да приемат смъртта, и че милион хора, разхвърлени по всички ъгълчета на империята, гледат на Йерусалим като на светиня на своята вяра и смятат Синедриона за най-висшия земен съд. 1851-1988,1 Пилат не обичаше евреите и тази дълбоко вкоренена ненавист беше започнала да се проявява отдавна. От всички римски провинции нито една не му беше така трудно да управлява, както Юдея. Пилат никога истински не разбра проблема, свързан с управлението на евреите, и затова още в самото начало на своето управление допусна цял ред погубващи и фактически съдбовни грешки. Именно тези грешки дадоха на евреите такава власт над него. Ако те се стремяха да повлияят на неговите решения, беше достатъчно да заплашат с въстание и Пилат бързо капитулираше. Тази явна нерешителност на прокуратура или отсъствието на морална смелост се обясняваше на първо място с няколко минали сблъсъци с юдеите, както и с това, че във всеки от тези случаи той търпеше поражение. Евреите знаеха, че Пилат се страхува от тях и се бои да не падне в очите на Тибери, и те неведнъж използваха това, поставяйки управителя в страшно неизгодно положение. 1853-1988,2 Неодобрителното отношение на евреите към Пилат се създаде в резултат на цял ред злощастни сблъсъци. В първия случай той не прие сериозно тяхното дълбоко вкоренило се предубеждение против всякакви изображения като символ на идолопоклонството. Затова, за разлика от своя предшественик, той позволи на войниците да влязат в Йерусалим, без да свалят изображенията на кесаря от своите знамена. 5 дни голяма делегация на юдеите неотстъпно следваше Пилат, умолявайки го да заповяда да свалят тези изображения от военните знамена. Пилат категорично отказа да удовлетвори тяхната молба, заплашвайки с незабавна смърт. Бидейки скептик, Пилат не разбираше, че хората, притежаващи силни религиозни чувства, без колебание ще умрат за своите религиозни убеждения. Затова той беше поразен, когато тези юдеи се строиха предизвикателно пред неговия дворец, паднаха ничком и му известиха, че са готови да умрат. Пилат разбра, че е отправил заплаха, която не желае да приведе в изпълнение. Той отстъпи, заповядвайки да снемат изображенията от воинските знамена в Йерусалим, и от този ден в значителна степен се оказа заложник на капризите на юдейските водачи, които по такъв начин намериха слабото му място, да отправя заплахи, които сам не желая да приведе в изпълнение. 1851-1988,3 Впоследствие Пилат реши да възстанови загубения си престиж и заповяда да окачат върху стените на двореца на Ирод в Йерусалим щитове с изображения на императора, каквито обикновено се използваха за поклонение на кесаря. Юдеите се възмутиха. Но Пилат беше непреклонен и се отказа да изслуша техните протести. Евреите без отлагане се обърнаха с жалба в Рим и императорът също толкова бързо заповяда да махнат оскърбителните щитове. След това Пилат падна в очите им още по-ниско. 1851-1988,4 Още една причина за огромната немилост на Пилат сред евреите стана това, че той се осмели да взема пари от храмовата хазна за заплащане строителството на новия водопровод, който трябваше да подобри снабдяването с вода на милионите посетители, събиращи се в Йерусалим по време на големите религиозни празници.
Евреите смятаха, че само Синедрионът има право да се разпорежда с храмовите пари и винаги ругаеха Пилат за неговото дръзко постановление. В резултат на това решение избухнаха непомалко от десетки бунтове и беше пролета много кръв. Последното от сериозните избухвания на насилие беше свързано с убийството на голяма група галилейци, докато се молеха при жертвеника. 185-1-6-1988,5 показателно е, че макар този колеблив римски управител да пожертва Исус поради своя страх пред евреите и за укрепване на личното си положение, в края на краищата той беше детрониран в резултат от безсмисленото убийство на самарени във връзка с претенциите на един лъжемесия, който поведе своите отряди на планината Гаризим, където, както той твърдеше, бяха погребани храмовите съдове. След като този лъжемесия, независимо от своето обещание, не можа да покаже мястото, на което били скрити свещените съдове, избухнаха кървави бунтове. В резултат от това происшествие легатът на Сирия заповяда на Пилат да се върне в Рим. Тиберий умря, когато Пилат беше на път за Рим, и той не получи повторно назначение като прокуратор на Юдея. През целия си живот продължи да се разкаива, че е дал съгласие за разпъването на Исус. Не получавайки милост от новия император, той се уедини в провинция Лозана, където впоследствие се самоуби. 185-1-7-1989,1 Клавдия Прокула, жената на Пилат, беше слушала много за Исус от своята слугиня Финикийка, повярвала в Евангелието на Царството. След смъртта на Пилат Клавдия стана една от видните проповеднички на Благата Вест. 185-1-8-1989,2 Всичко това обяснява много събития от този трагичен петък. Лесно е да се разбере защо евреите си позволяваха да диктуват на Пилат своите условия, да го вдигнат в 6 часа сутринта за съд над Исус, както и защо без колебание заплашваха да го обвинят в измяна към императора, ако посмее да отклони техните искания да предаде Исус на смърт. 185-1-9-1989,3 Уважаващ себе си римски управляващ, не оказал се в неизгодно положение поради отношенията с юдейските управители, никога не би позволил на тези кръвожадни религиозни фанатици да екзекутират човек, когато той сам е обявил за невинен, без да извърши приписваните му престъпления. Рим допусна огромна и стигнала далеч по последствия грешка, като изпрати в Палестина такъв посредствен управител като Пилат. Тиберий следваше да изпрати при евреите най-добрия управляващ в цялата империя. 2. Исус застава пред Пилат. 185-2-1-1989,4 Когато Исус и неговите обвинители се събраха пред зданието на съда, римският управител излезе и, обръщайки се към него, попита, в какво обвинявате този човек? Садуките и съветниците, които се стремяха, каквото и да стане, да премахнат Исус от своя път, решиха да отидат при Пилат и да молят за утвърждаването на смъртната присъда над Исус, без да повдигат срещу него каквито и да било конкретни обвинения. Затова представителят на Синедриона отговори на Пилат, ако този човек не беше престъпник, нямаше да го доведем при теб. 185-2-2-1989,5 Когато Пилат видя, че те не искат да излагат своите обвинения против Исус, макар на него да му беше известно, че те цялата нощ са обсъждали неговата вина, той им отговори, тъй като вие сте формулирали конкретни обвинения. Защо не вземете този човек и не го осъдите по вашите собствени закони? 185-2-3-1989,6 Тогава чиновникът на трибунала отговори на Пилат. Законът не ни позволява да предаваме някого на смърт, а този смутител на спокойствието заслужава смърт за своите речи и дела. Затова дойдохме при теб за потвърждаване на това решение. 185-2-4-1989,7 Това, че членовете на Синедриона се явиха при римския управител и предприеха опит да се отклонят от отговор, показва както тяхното враждебно и неприязнено отношение към Исус, така и на уважението към справедливостта, честта и достоинството на Пилат. Какво безсрамие от страна на поданиците да се явиш при своя местен управител с молба да санкционира екзекуцията на човека, който беше лишен от справедлив съд и против когото даже не бяха повдигнати конкретни главни обвинения. 185-2-5-1990,1 Пилат знаеше някои неща за труда на Исус сред евреите и реши, че повдиганите против него обвинения са свързани с нарушаването на юдейските религиозни закони, затова той се стремеше да предаде делото обратно на техния собствен съд. Освен това Пилат се наслаждаваше на това, че ги принуди публично да признаят своята неспособност да произнесат и приведат в изпълнение смъртна присъда даже по отношение на един от представителите на своя собствен народ, предизвикал от тях ожесточена и злобна ненавист. 185-2-6
1990,2, няколко часа по-рано, малко преди полунощ и след като той позволи да се използват римски войници при ареста на Исус, Пилат отново чу за Исус и неговото учение от своята жена Клавдия, която частично прие юдаизма, а по-късно изцяло повярва в Евангелието на Исус. 1985-27-1990,3 Пилат предпочиташе да отложи слушането, но видя, че юдейските водачи са изпълнени с решимост да продължат своето дело. Той знаеше, че настъпилият ден е не само ден за подготовка за Пъската, но и петък, т.е. време за приготовление за еврейската събота, денят за покой и молитви. 1985-28-1990,4 изключително засегнат от непочтителния начин на обращение на тези евреи. Пилат не искаше да се подчини на техните искания, да осъди Исус на смърт без съд. Затова, изчаквайки няколко мига и не чувайки от тях обвинения по адрес на затворника, той се обърна към тях и каза: «Аз няма да осъдя този човек на смърт и нямам намерение да го разпитвам, докато не изложите своите обвинения против него в писмен вид». 1985-29-1990,5 Като чу тези думи на Пилат, първосвещеникът и другите членове на Синедриона дадоха знак на чиновника на съда, който връчи на Пилат писмените обвинения против Исус. Те гласяха: 1985-21-0-1990,6 Заседанието на Синедриона стигна до заключението, че този човек е престъпник и смутител на спокойствието на народа и че е виновен в следното. 1985-211-1990,71 Той развръщава нашия народ и го подстрекава към въстание. 1985-212-1990,82 Той забранява на хората да плащат данък на кесаря. 1985-213-1990,93 Той нарича себе си цар на юдеите и проповядва създаването на ново царство. 1985-214-1990,10 По нито едно от тези обвинения Исус не беше надлежно разпитан и не беше признат за виновен в установяването на законен ред. Той даже не беше чул тези обвинения, когато те бяха четени за пръв път, но Пилат заповяда да го доведат от преториума, където той се намираше под стража, и поиска да повторят тези обвинения в присъствието на Исус. 1985-215-1990,11 Когато Исус слушаше обвиненията, той прекрасно знаеше, че еврейският съд не го разпита по тези въпроси, знаеха това и Йоан Зеведеев, и обвинителите на Исус. Но учителят не отговори на тези лъжливи обвинения. Даже след като Пилат му предложи да отговори на своите обвинители, той продължи да пази мълчание. Пилат беше толкова изумен от несправедливостта на цялата процедура и толкова поразен от мълчаливия и уверен маниер на Исус да се сдържа, че той реши да отведе арестувания вътре и да го разпита лично. 1985-216-1990,12 Разумът на Пилат беше смутен, душата му беше изпълнена със страх пред евреите, а духът на прокуратура беше дълбоко развълнуван от зрелището на Исус, величествено стоящ пред своите кръвожадни обвинители и гледащ ги не с мълчаливо презрение, а с израз на истинска жалост и скръбна любов. 3. Насаме с Пилат. 1985-31-1991,1 Оставяйки стражите навън, Пилат прие Исус и Йоан Зеведеев в своите покои. Тук той предложи на затворника да седне, седна до него и сам му зададе няколко въпроса. Пилат започна своя разговор с Исус, уверявайки го, че не вярва в първия пункт на повдигнатото срещу него обвинение за развръщаване на народа и подстрекателство към въстание. След това той попита, призовавал ли си някога да не се плаща данък на кесаря. Показвайки Йоан, Исус каза, попитай него или някой друг човек, който е слушал моите учения. Пилат попита за това Йоан и Йоан даде показания относно доктрината на своя учител и обясни, че Исус и неговите апостоли са си платили налозите както на кесаря, така и на храма. Изслушвайки Йоан, Пилат каза, внимавай, не разказвай на никого за това, че съм говорил с теб. И Йоан винаги пазеше тази тайна. 1985-32-1991,2 След това Пилат се обърна и продължи с разпитане Исус, а сега относно третото обвинение, което се повдига против теб, явяваш ли се ти цар на юдеите? Доколкото в гласа на Пилат имаше искрено любопитство, Исус се усмихна на прокуратура и каза, Пилат, ти от своя име ли питаш или повтаряш въпроса на моите обвинители? На това с глас, в който звучаха нотки на възмущение. Управителят отговори, нима аз съм юдин. Твоят собствен народ и първосвещениците те доведоха и ме помолиха да те осъдя на смъртно наказание. Аз се съмнявам в обоснованността на тези обвинения и само се опитвам да изясня какво си извършил. Кажи ми, заявявал ли си, че си цар на юдеите и опитвал ли си се да основеш ново царство?
1.85.3.3.1991.3, тогава Исус отговори на Пилат, нима не виждаш, че моето царство не е от този свят. Ако моето царство беше от този свят, учениците ми непременно щяха да се бият в моя защита, за да не бъда предаден в ръцете на юдеите. Моето присъствие тук, пред теб, свързани ръце, е достатъчно, за да покаже на всички хора, че моето царство е духовно владение, братство между хората, които благодарение на вярата и с помощта на любовта станаха синове Божии. И това спасение е подготвено както за юдеина, така и за езичника. 1.85.3.4.1991.4, следователно ти все пак се явяваш цар. Попита Пилат. Иисус отговори, да, аз съм именно такъв цар и моето царство, това е семейството на вероисповедните синове на моя небесен отец. Затова се родих в този свят, за да покажа моя отец на всички хора и да свидетелствам за истината Божия. Така и сега аз ти заявявам, че всеки, който обича истината, чува моя глас. 1.85.3.5.1991.5, тогава Пилат, полунасмешливо, полусериозно, каза, истина, какво е истината, кой знае. 1.85.3.6.1991.6, Пилат беше неспособен да постигне смисъла в думите на Исус, както не можеше да разбере и природата на неговото духовно царство, но сега той беше уверен в това, че затворникът не е извършил нищо, което би заслужавало смъртно наказание. Един поглед на Исус лице в лице беше достатъчен, за да убеди даже Пилат, че този мек и уморен, но величествен и честен човек не е свиреп и опасен революционер, стремящ се да се утвърди на светския трон на Израил. Както му се стори на Пилат, той отчасти разбра какво е имал предвид Исус, наричайки себе си цар, тъй като той беше запознат с ученията на сетуиците, които заявяваха, че мъдрецът е цар. Пилат беше дълбоко убеден, че Исус не е опасен подстрекател на въстания, а само един безобиден мечтател, невинен фанатик. 1.85.3.7.1991.7, след като разпита учителя, Пилат се върна при първосвещениците и обвинителите на Исус и каза, аз разпитах този човек и не намерих в него никаква вина. Не смятам, че той е виновен за престъпленията, в които го обвинявате, мисля, че следва да го освободите. Чувайки това, юдеите изпаднаха в такава ярост, че гръмко закрещеха, искайки за Исус смърт, а един от членовете на Синедриона решително излезе напред и приближавайки се към Пилат, каза, този човек подстрекава народа от Галилея по цялата Юдея. Това е смутител и злодей. Ти още дълго ще съжаляваш, ако пуснеш този нечестивец на свобода. 1.85.3.8.1992.1 на Пилат със сила му натръпиха решението. Затова, не знаейки как да постъпи с Исус и чувайки от тях, че Исус е започнал своя труд в Галилея, той реши да се отклони от отговорността за решение по това дело, поне да го отложи във времето и да помисли, и изпрати Исус при Ирод, който се намираше по това време в града по случай Пъската. Пилат също така се надяваше, че този жест ще помогне да се смекчат отношенията между него и Ирод, които вече в течение на известно време оставаха натегнати поради многобройните разногласия по въпросите на разделението на властта. 1.85.3.9.1992.2 Извиквайки стражниците, Пилат каза, този човек е от Галилея. Отведете го незабавно за разпит при Ирод, а след това ми доложете за изводите. И те отведоха Исус при Ирод. 4. Исус застава пред Ирод. 1.85.4.1.1992.3 Когато Ирод Антипа отсядаше в Йерусалим, той се разполагаше в древния Емакавейски дворец на Ирод Велики и именно тук, в дома на предишния цар, беше доведен Исус от храмовата стража, съпровождан от своите обвинители и растящата тълпа. Ирод беше слушал много за Исус, който предизвикваше у него огромно любопитство. Когато синът човешки застана пред него тази сутрин в петък, нечестивият и домеянин нито за миг не си спомни юношата, който някога се яви при него в Сепфорис с молба за справедливо решение по въпроса за парите, падащи се на неговия баща, загинал в резултат от нещастен случай при строителството на общественото здание. Доколкото на Ирод беше известно, той никога не се беше срещал с Исус, макар че учителят премного го беше безпокоил, докато основната област на неговия труд оставаше Галилея. Сега, когато Исус се намираше в ръцете на Пилат и юдеите, Ирод желаеше да го види, бидейки уверен, че в бъдеще вече няма да го грози каквато и да било опасност от негова страна. Ирод беше слушал много за чудесата, сътворени от Исус, и много се надяваше да стане свидетел на едно от тези чудеса. 1.85.4.2.1992.4 Когато доведоха Исус при Ирод, тетрархът беше поразен от неговия величествен вид и спокойно, хладнокръвно изражение на лицето. Около 15 минути Ирод задаваше на Исус своите въпроси, но учителят нищо не отговаряше.
Ирод го дразнеше и се опитваше да го накара да направи чудо, но Исус не реагираше на неговите въпроси и жлъчни насмешки. 1.854.3.1992.5 След това Ирод се обърна към първосвещениците и садуките, изслушвайки техните обвинения. Узна още повече от това, което беше доложено на Пилат за мнимите злодеяния на Сина Човешки. Накрая, убеждавайки се, че Исус няма да започне нито да разговаря, нито да прави за него чудеса, Ирод, дразнейки го известно време, го облече в стара лилава царска руба и го изпрати обратно при Пилат. Ирод знаеше, че в Юдея Исус не попада под негова юрисдикция. Макар че щеше да се радва да се избави завинаги от Исус в Галилея, той благодари на съдбата за това, че именно Пилат е поел отговорността за неговата смърт. Ирод така и не се оправи от страха, който го преследваше след убийството на Йоан Кръстител. От време на време даже започваше да подозира, че Исус е възкръсналият Йоан. Сега той се освободи от страха, доколкото видя, че Исус е изцяло друг човек в сравнение с пламенния пророк, посмял открито да го разобличи и да осъди личния му живот. 5. Исус се връща при Пилат. 1.85.5.1.1993.1 Когато стражите доведоха Исус при Пилат, той излезе на стълбите пред входа към преторията, където беше поставено неговото съдийско кресло, и повиквайки при себе си първосвещениците и членовете на Синедриона, каза: «Вие ми доведохте този човек, обвинявайки го, че той развръщава народа. Забранява да се плащат налозите и твърди, че е юдейски цар. Аз проведох дознание и не го намирам виновен в тези престъпления. Нещо повече, изобщо не виждам в него каквато и да било вина. След това го изпратих при Ирод и тетрархът явно е стигнал до същия извод, защото го изпрати обратно при нас. Този човек явно не е извършил нищо такова, което да бъде наказано със смъртно наказание. Ако вие както преди смятате, че следва да бъде наказан, то преди да го пусна, аз съм готов да го подложа на бичуване». 1.85.5.2.1993.2 Евреите вече бяха готови да вдигнат шумен протест против освобождаването на Исус, когато огромна тълпа дойде до преторията, за да моли Пилат за освобождаване на един от затворниците в чест на Пасхата. От известно време беше прието римските управители да позволяват на народа да реши кого от затворниците или осъдените следва да освободи на Пасхата. И сега, когато тази тълпа се яви при него, за да моли за освобождаването на затворник, Пилат помисли, че доколкото Исус само до неотдавна се ползваше с огромната благосклонност на народа, на него вероятно ще му се отдаде да се измъкне от затруднителното положение, ако предложи на тези хора да освободят галилееца в чест на Пасхата като жест на добра воля, тъй като сега Исус е затворник, изправен пред неговия съд. 1.85.5.3.1993.3 Тълпата нахлуна стъпалата на зданието и Пилат чу, че те викат името на Варава. Варава беше известен политически агитатор, грабител и убиец, син на свещеник. Малко преди това той беше хванат на местопрестъплението при извършване на убийство и ограбване на Ерихонския път. Този човек беше осъден на смърт и неговата екзекуция трябваше да се състои веднага след завършване на празнуването на Пасхата. 1.85.5.4.1993.4 Пилат стана и обясни на тълпата, че Исус му е бил доведен от първосвещениците, искащи неговата смърт на основание определени обвинения, и че той не смята този човек за заслужаващ смърт. Пилат каза: «За това кого от тях предпочитате да освободя, убиеца Варава или този Исус от Галилея?» И когато Пилат каза това, първосвещениците и членовете на съда на Синедриона в един глас с максимална сила закрещеха: «Варава, Варава!» И когато хората видяха, че първосвещениците искат смъртта на Исус, те бързо се присъединиха към тези, които гръмко изискваха да го лишат от живот, и започнаха шумно да настояват за освобождаването на Варава. 1.85.5.1993.5 Няколко дни порано Исус внушаваше на тези хора благоговеен трепет, но тълпата не уважаваше този, който, назовавайки се Син Божий, сега беше арестуван от първосвещениците и управителите и доведен назад при Пилат, който решаваше да го екзекутира или помилва. Исус можеше да бъде герой в очите на народа, когато очистваше храма от серафи и търговци, но не тогава. Когато стана несъпротивляващ се затворник в ръцете на враговете и на съд, определящ неговата участ. 1.85.5.6.1993.6 Пилат се ядоса, виждайки как първосвещениците искат да се прости на известния убиец и едновременно се домогват до кръвта на Исус. Той разбираше техните престъпни намерения и ненавист, виждаше тяхната пристрастност и завист. Затова им каза: «Как можете да предпочетете живота на престъпник пред живота на човек, единствената вина на когото се състои в това, че в преносен смисъл нарича себе си юдейски цар?» Но Пилат не трябваше да казва това.
Евреите бяха горд народ и макар че в тези времена се намираха под политическия ярем на Рим, те се надяваха на идването на Месията, който би ги освободил от бремето на друговерците чрез огромна демонстрация на сила и слава. Пилат дори не можеше да си представи какво възмущение предизвикваше в тях даже намекът, че този смирен проповедник на странни доктрини, сега арестуван и обвиняем в престъпления, заслужаващи смъртна присъда, може да се нарече царят юдейски. За тях неговите думи бяха оскърбление на всичко, което смятаха за свято и достойно за уважение в историята на своя народ, и затова всичките гръмко поискаха освобождаването на Варава и екзекуцията на Исус. 1.85.5.7.1994.1 Пилат знаеше, че Исус не е виновен за това, в което го обвиняват, и ако беше справедлив и мъжествен съдия, щеше да го оправдае и пусне на свобода. Но той се боеше да отправи предизвикателство към храбрите юдеи и докато стоеше, не знаейки как да постъпи, пристигна куриер и му предаде запечатано послание от неговата жена Клавдия. 1.85.5.8.1994.2 Пилат със знак показа на събралите се, че преди да се върне към това дело, желая да прочете съобщението. Отваряйки писмото на жена си, той прочете: моля те, не докосвай този невинен и праведен човек, когато наричат Исус. Миналата нощ ми се наложи много да страдам заради него на сън. Тази бележка не само изключително разстрои Пилат и с това отсрочи разглеждането на това дело, но също така, за нещастие, предостави на юдейските първенци много време, в течение на което те свободно сновяха в тълпата, убеждавайки хората да молят за освобождаването на Варава, и шумно искаха разпъването на Исус. 1.85.5.9.1994.3 Накрая Пилат отново се върна към очакващия своето решение проблем и се обърна към смесеното събрание, състоящо се от юдейските първенци и молещата за помилване тълпа, какво да правя с този, когато наричат цар юдейски. И всичките закрещеха в един глас: разпъни! Разпъни го! Единодушието на това искане на разнородната тълпа порази и изплаши Пилат, несправедливия и страхлив съдия. 1.85.5.1.0.1994.4 И той отново попита: защо искате да разпънете този човек? Какво зло е извършил? Кой е готов да излезе и да свидетелства против него? Начувайки, че Пилат защитава Исус, те само с нова сила закрещеха: разпъни! Разпъни го! 1.85.5.1.1994.5 Тогава Пилат повторно се обърна към юдеите по повод освобождаването на затворник в чест на Пъската. Отново ви питам, кого от затворените следва да освободя сега, когато празнувате своята Пъска? И отново тълпата закрещя: дай ни Варава! 1.85.5.1.1994.6 Тогава Пилат каза: ако аз освободя убиеца Варава, какво да правя с Исус? И отново тълпата закрещя в един глас: разпъни! Разпъни го! 1.85.5.1.3.1994.7 Пилат беше наплашен от нестихващия шум на тълпата, действаща под ръководството на първосвещениците и съветниците на Синедриона. При все това той реши да предприеме още един опит да умиротвори тълпата и да спаси Исус. 6. Последното възвание на Пилат. 1.85.6.1.1994.8 Във всичко ставащо тази сутрин в петък в присъствието на Пилат участват само враговете на Исус. Неговите многобройни приятели още не знаят за нощния арест и състоялия се рано сутринта съд или се скриват, за да избегнат арест и смъртна присъда поради това, че вярват в ученията на Исус. В тълпата, шумно искаща смъртта на учителя, се намират само неговите заклети врагове, както и неразумната и лесно управлявана тълпа. 1.85.6.2.1995.1 Пилат реши за последен път да ги призове към състрадание. Белейки се да предизвиква тази подведена тълпа, грамогласно домогваща се до кръвта на Исус, той заповяда на еврейските стражи и римски войници да подложат Исус на бичуване. Самата тази процедура беше несправедлива и незаконна, доколкото римският закон позволяваше да се бичуват само тези, които са осъдени на смърт чрез разпъване. За да подложат Исус на изтезания, стражите го отведоха в открития двор на преторията. За разлика от враговете на Исус, Пилат присъстваше при наказанията и той прекъсна това подло малтретиране, заповядвайки да прекратят бичуването, и им показа със знак да доведат при него Исус. Преди войниците да започнат да удрят Исус, привързан към стълба за бичуване, със своите възлести къмшици, те отново му надянаха пурпурната роба и, сплитайки трънен венец, го сложиха на главата му. Поставяйки в ръката му тръстика вместо скиптър, те падаха пред него на колене и издевателстваха над него, казвайки: да живее царят юдейски. И плюеха по него и го удряха по лицето с ръце. А един от тях, преди да го върне към Пилат, измъкна тоягата от неговите ръце и го удари по главата.
1853-1995,2, след това Пилат отведе този наранен и с изтичаща кръв затворник и показвайки го на пъстрата тълпа, каза: ето човека. Отново ви заявявам, че не намирам в него каквото и да било престъпление и след като го наказах с камшици, се каня да го пусна. 1854-1995,3 Иисус Назарянин стоеше, облечен в стара пурпурна царска роба, странен венец, впил се в неговото благородно чело. Неговото лице беше в синини, а главата му беше сведена от страдания и скръб. Но нищо не беше способно да трубне сърцата на тези, които паднаха жертва на жестока ненавист и станаха роби на религиозни предразсъдъци. Тази гледка накара да потръпнат от ужас всички светове на огромната вселена, но то не тробна тези, които бяха решили, каквото и да стане, да унищожат Исус. 1856-5-1995,4 Виждайки какво стана с учителя и отърсвайки се от първоначалното изумление, те само все посилно и посилно закрещаха: разпани го! Разпани го! Разпани го! 1856-6-1995,5 Сега Пилат действително разбра колко безполезно е да апелира към техните предполагаеми чувства на състрадание. Той излезе напред и каза: виждам, че вие сте уверени, че този човек трябва да умре, но какво е направил, за да заслужи смъртта? Кой ще обяви неговото престъпление? 1856-7-1995,6 Тогава самият първосвещеник излезе напред и, приближавайки се към Пилат, сърдито заяви: ние имаме свещен закон и по силата на този закон той трябва да умре, защото се представя за син Божий. Чувайки това, Пилат се изплаши още повече, не само заради юдеите, но и поради това, че си спомни посланието на своята жена и гръцките митове за спускащите се на земята богове, мисълта за това, че Исус може да е божествена личност, го накара да затрепери. Той с жест заповяда на тълпата да млъкне, а сам хвана Исус под ръка и отново го въведе вътре за понататъшен разпит. Страхът смути Пилат, суеверията го тормозеха, а упорството на тълпата лиши прокуратура от сили. 7. Последната беседа с Пилат. 1857-1995,7 Треперейки от страх, Пилат седна редом с Исус и го попита: къде си роден? Кой си ти всъщност? Защо казват за теб, че си син Божий? 1857-2-1996,1 Но Исус едва ли можеше да отговори на такива въпроси, когато ги задаваше страхливият, слаб и нерешителен съдия, който, макар че заявяваше за неговата пълна невинност, беше толкова несправедлив, че го подложи на телесно наказание, при това още преди той да бъде надлежно осъден на смъртно наказание. Исус погледна Пилат право в очите, но нищо не отговори. Пилат попита: защо отказваш да говориш с мен? Нима не разбираш, че както преди е в моя власт да те пусна или да те разпъна. Тогава Исус отговори: ти нямаше да имаш над мен никаква власт, ако нямаше за това воля свише. Нищо нямаше да можеш да направиш със Сина човешки, ако не ти беше позволил това небесният Отец. Но твоята вина не е толкова голяма, защото не познаваш Евангелието. По-голям е грехът на онези, които ме предадоха на теб. 1857-3-1996,2 Последният разговор с Исус сериозно изплаши Пилат. Този морален страхливец и слабоволен съдия се угъваше под тежеста на двоен товар, суеверен страх пред Исус и панически ужас пред юдейските водачи. 1857-4-1996,3 И отново Пилат излезе пред тълпата и заяви: аз съм уверен, че този човек само е оскърбил вашите религиозни чувства. Вие трябва да го вземете и да го съдите по своите закони. Какво ви дава основание да предполагате, че неговите учения се разминават с вашите традиции? 1857-5-1996,4 Пилат вече беше готов да пусне Исус, когато Каефа. Първосвещеникът се приближи до страхливия римски съдия и заплашително клатейки пред носа му пръст, изкреща така, че неговият злобен глас беше чут от цялата тълпа: ако освободиш този човек, значи ти не си приятел на кесаря и аз ще се погрижа императорът да узнае за всичко. Тази последна заплаха сломи Пилат. Страхът за неговото лично благополучие затъмни всички останали доводи и страхливият управител заповяда да доведат Исус. Когато учителят застана пред тях, Пилат го показа и с насмешка каза: ето ви вашия цар. И юдеите отвърнаха да се маха: разпани го! И тогава сявна. Ирония и сарказъм, Пилат попита: вие искате да разпъна вашия цар? И юдеите отвърнаха: да. Разпани го! Ние нямаме друг цар, освен кесаря. И Пилат разбра, че не може да спаси Исус, тъй като той не искаше да отправи предизвикателство към юдеите. 8. Трагичната капитулация на Пилат.
1985-1996,5, той стоеше пред тях, Синът Божий, въплътен в облика на Сина Човешки. Беше взет под стража без обяснение на причините, обвинен без предявяване на улики, осъден в отсъствие на свидетели, наказан със смъртно наказание без произнасяне на присъда от несправедлив съдия, признал, че не намира в него вина. Ако наричайки Исус царят юдейски, Пилат се надяваше да отправи предизвикателство към техния патриотизъм, той претърпя пълен провал. Не такъв цар очакваха юдеите. Изявлението на първосвещениците и садуките, ние нямаме друг цар освен Кесаря, потресе даже неблагоразумната тълпа, но сега беше вече твърде късно, даже ако тълпата се беше осмелила да застане на страната на учителя, тя нямаше да може да го спаси. 1985-1996,6 Пилат се боеше от народни вълнения или безредици. Той не се реши да рискува нарушаването на общественото спокойствие по време на пасхалните празници в Йерусалим. Наскоро получил порицание от Кесаря, не искаше да си навлича нови неприятности. Тълпата отговори с радостни викове, когато той нареди да пуснат Варава. След това заповяда да донесат съд с вода и пред целия народ си изми ръцете с думите: аз не съм виновен за кръвта на този човек. Вие решихте, че той трябва да умре, но аз не намерих в него никаква вина. Занимавайте се с това сами. Нека войниците го отведат. В отговор той чу одобрителните възгласи на тълпата: нека кръвта му падне на нас и нашите деца. Книгата Орантия. Документ 185 части съдържание. Документ 187. Документ 186. Преди разпятието. 1860-1997,1 Когато Исус и неговите обвинители отиваха към Ирод, учителят се обърна към апостол Йоан и каза: Йоан, ти направи за мен всичко, което можеше. Върви при моята майка и я доведи, за да се види с мен, докато съм жив. Йоан не искаше да оставя своя учител насаме с враговете, но чувайки неговата молба, той побърза да отиде в Витания, където цялото семейство на Исус се беше събрало в очакване на вести в дома на Марта и Мария, сестрите на Лазар, когато Исус възкреси от мъртвите. 1860-02-1997,2 В течение на сутринта куриерите няколко пъти носиха на Марта и Мария съобщения за хода на съда над Исус. Но семейството на Исус пристигна във Витания само няколко минути преди тук да се яви Йоан, предаващ молбата на Исус да се види с майка си преди смъртта. Когато Йоан Заведеев им разказа за всичко, което се случи от времето на нощния арест на Исус, Мария, неговата майка, веднага тръгна заедно с него, за да види своя най-голям син. По времето, когато Мария и Йоан стигнаха до града, римските войници вече доведоха Исус на Голгота, където те трябваше да го разпънат. 1860-03-1997,3 Когато Мария, майката на Исус, тръгна заедно с Йоан към своя син, неговата сестра Рут отказа да остане с останалото домочадие. Доколкото тя, каквото и да стане, съпровождаше майка им, нейният брат Юда също тръгна с нея. Останалите членове на семейството на Исус останаха във Витания под попечителството на Яков и почти всеки час куриерите на Давид Заведеев им съобщаваха за хода на страшното злодеяние, екзекуцията на техния голям брат, Исус Назарянин. Едно, краят на Юда Искариот. 1861-1997,4 беше около 8:30, когато този петък Пилат завърши своя разпит и учителят беше предаден на римските войници за разпъване. Още щом Исус се оказа в ръцете на римляните, началникът на юдейската стража се върна заедно със своите хора в храма. След стражите вървяха първосвещеникът и останалите членове на Синедриона, отправили се към обичайното място за заседания, в храмовата зала от дялан камък. Тук вече ги чакаха много членове на Синедриона, на които им се искаше да знаят какво е станало с Исус. Когато Каефа докладва на Синедриона за хода на съда и произнасянето на присъдата над Исус, при него се яви Юда с намерението на поиска награда за своята роля в арестуването на учителя и произнасянето на смъртната му присъда. 1861-2-1997,5 Всичките тези евреи презираха Юда, изпитвайки по отношение на предателя единствено крайно отвращение. В течение на целия съд над Исус пред Каефа и по време на неговото пребиваване при Пилат Юда се измъчваше от обризения на съвестта поради своето предателско поведение. Освен това той започна да изпитва известно разочарование по отношение на наградата, която трябваше да получи за своите услуги на изменник. На него не му харесваше хладността и отчуждеността на юдейските власти, и все пак той се надяваше на щедро възнаграждение за своето страхливо поведение. Очакваше, че ще го поканят на заседанието на Синедриона, където ще му пеят дитирамби и ще му оказват съответните почести в знак на великата служба, която, утешаваше себе си Юда, отслужи за своя народ.
Затова представете си огромното изумление на този егоистичен предател, когато слугата на първосвещеника го извика зад вратите на залата за заседания и тупвайки го по рамото, каза: Юда, наредено ми е да ти заплатя за предателството на Исус. Ето ти твоята награда. И като каза това, слугата на Каефа предаде на Юда сумата 30 сребърника, тогавашната цена на добър, здрав роб. 1.86.1.3.1998.1 Юда беше зашеметен, смеен. Той се хвърли назад към входа на залата, но беше задържан от портиера. Искаше да се обърне към Синедриона, но те не го пуснаха. Юда не можеше да повярва, че тези управители на юдеите му позволиха да предаде своя другар и учител и след това му предложиха за награда 30 сребърника. Той беше унижен, разочарован и напълно сломен. Излизайки от храма, вървеше като в транс. Машинално пускайки кесията с парите в своя дълбок джоб, същия този джоб, в който толкова дълго беше носил. Чантичката с апостолските пари, той бродеше из града заедно с тълпите, които отиваха да гледат разпъването. 1.86.1.4.1998.2 Като видя как в далечината издигат кръста с прикования към него Исус, Юда се хвърли назад към храма и блъсвайки портиера, се оказа пред Синедриона, който все още продължаваше своето заседание. Задъхан и почти обезумял, той едва изрече с запъване: аз съгреших, предавайки невинна кръв. Вие ме оскърбихте. Предложихте ми награда за моята служба, пари, цената на роб. Разкаивам се за извършеното. Ето ви вашите пари. Искам да се избавя от този грях. 1.86.1.5.1998.3 Чувайки думите на Юда, управниците го взеха на подбив. Един от тях, който седеше редом с изправилия се Юда, с жест му показа да напусне залата и каза: твоят учител вече е екзекутиран от римляните, а що се отнася до твоя грях, то какво ни интересува той? Това си е твоя работа, махай се. 1.86.1.6.1998.4 Напускайки залата на Синедриона, Юда извади от чантичката 30-те сребърника и ги хвърли с замах на подана. Храма. Когато предателят излизаше от храма, той беше на границата на полудяването. Това, което преживяваше в този момент Юда, беше опит за осъзнаване на истинската природа на греха. Изчезнаха цялата привлекателност, цялото очарование на прегрешението. Злодеят остана насаме с присъдата, произнесена над разочарованата и излъгана душа. Още неизвършен, грехът омагьосваше и подмамваше, сега той трябваше да пожене неговите плодове, суровата и непривлекателна действителност. 1.86.1.7.1998.5 Бившият посланик на Царството Небесно на земята бродеше по улиците на Йерусалим, забравен и самотен. Обхвана го най-дълбоко отчаяние и безизходност. Той пресече града, мина през градските порти и в страшна самота се спусна в долината Енум. Там се качи на стръмна скала и сваляйки колана на своя хитон, привърза единия му край към невисоко дърво, а другия върза на шията си и се хвърли в пропаста. Той беше още жив, когато завързаният с треперещите му ръце възел се развърза и тялото на предателя се разби, падайки върху острите камъни. Две отношението на учителя. 1.86.2.1.1999.1 Когато Исус беше арестуван, той знаеше, че неговият труд на земята в образа на смърт на плът е завършен. Прекрасно разбираше от каква смърт му предстои да умре и малко го вълнуваха подробностите на така наречените съдебни процеси. 1.86.2.2.1999.2 Заставайки пред трибунала на Синедриона, Исус отказа да отговаря на показанията на лъжесвидетелите. Съществуваше само един въпрос, на който той винаги отговаряше, който и да го задава, приятел или враг, а именно, въпросът за характера и божествеността на неговата мисия на земята. Той неизменно даваше отговор, когато го питаха дали е син Божий. Упорито отказваше да говори в присъствието на любопитния и нечестив Ирод. На съда при Пилат той отговаряше само тогава, когато смяташе, че отговорите му могат да помогнат на Пилат или на някой друг искрен човек по-добре. Да разбере истината. Исус обясняваше на своите апостоли колко безполезно е да хвърлят бисери пред свинете и сега смело следваше това, на което сам учеше. В този ден неговото поведение стана пример за търпелива човешка покорност в съчетание с величествено и безмълвно божествено достоинство. Той беше напълно готов да обсъди с Пилат всеки въпрос, имащ отношение към повдигнатите против него политически обвинения, всеки въпрос, който по негово мнение би се отнасял към компетенциите на управителя. 1.86.2.3.1999.3 Исус беше убеден, че Отецът желае той, както и
всяко друго смъртно създание, да се подчини на естествения и обичаен ход на събитията, затова се отказа да използва даже своята чисто човешка способност, убедителното красноречие, за да повлияе върху резултата от машинациите на своите социално късогледи и духовно слепи смъртни събратя. Макар че Исус живя и умря на Урантия, целият негов човешки път, от начало до край, беше зрелище, призвано да окаже влияние върху цялата сътворена, постоянно поддържана от него вселена и да я просвети. 1.86.24.1999.4 Тези недалновидни юдеи шумно и непристойно искаха смъртта на учителя, докато той стоеше в ужасно мълчание, гледайки гибелта на народа, народа, към който принадлежеше неговият земен баща. 1.86.25.1999.5 Иисус беше придобил този тип човешки характер, който можеше да запази своето спокойствие и да утвърждава своето достоинство даже в условията на непрестанни и безпричинни оскърбления. Невъзможно беше да го изплашиш. За пръв път слугата. Наан го удари само в отговор на предположението, че би било неуместно да поканят тези свидетели, които биха могли надлежно да свидетелстват против него. 1.86.26.1999.6 От началото и до края на така наречения съд на Пилат наблюдаващото небесно воинство не можеше да не предаде по каналите за далечна връзка собствено определение на тази сцена, Иисус съди Пилат. 1.86.27.1999.7 Когато Исус застана пред Кефа и когато всички лъжесвидетелства рухнаха, Исус, без да се колебае, отговори на въпроса на първосвещеника и със своето собствено свидетелство им даде това, което не им достигаше за обосноваване на обвинението в богохулство. 1.86.28.1999.8 Учителят не проявяваше никакъв интерес към благонамерените, но малодушни опити на Пилат да се здобие с неговото освобождаване. Той действително съжаляваше Пилат и искрено искаше да просвети неговия помрачен разум. Запазваше пълно безразличие по време на всички обращения на римския управител към юдеите с призиви да се откажат от обвиненията в извършване на оглавно престъпление. В течение на цялото скръбно изпитание той се държеше с естествено достоинство и неподправено величие. Даже сянка на неискреност нямаше в неговия отговор, който той даде на своите бъдещи убийци, които го питаха дали е царят юдейски. Внасяйки само неголямо уточнение, той прие това название, тъй като знаеше, че макар те да бяха решили да го отхвърлят, той щеше да бъде техен последен кандидат за национално водачество, даже в духовен смисъл. 1.86.29.2000.1 По време на разпитите Исус почти нищо не говореше. Но каза достатъчно, за да покаже на всички смъртни какъв характер е способен да придобие човекът в сътрудничество с Бога и да разкрие на цялата вселена как може да се проявява в живота на създанията Бог, когато създанието действително реши да изпълни волята на Отеца и с това става активен син на живия Бог. 1.86.2.1.0.2000.2 Неговата любов към невежите смъртни изцяло се разкрива в неговото търпение и огромно самообладание независимо от подигравките, ударите и побоя на грубите войници и безумните слуги. Той не им се сърдеше, даже когато, завързвайки му очите, те издевателски го удряха по лицето и викаха, пророкувай кой от нас те удари. 1.86.2.1.1.2000.3 Пилат дори не предполагаше колко истина имаше в неговите думи, когато след бичуването на Исус го изведе пред тълпата и възкликна, това е човекът. И действително, този изплашен римски управител дори не можеше да си представи, че в този момент цялата вселена, затаила дъх, се взира в това неповторимо зрелище. Свой любим властелин, подлаган на унизителни насмешки и удари от опетнените и изродили се смъртни. И когато Пилат произнесе тези думи, откликна му цялата небадон, това е Бог и човек. От тогава много милиони същества по цялата вселена продължават да се любоват на този човек, а Богът на Хавуна, висшият управител на вселената на вселените, признава човека от Назарет като въплъщение на своя идеал за смъртно създание на тази локална вселена на времето и пространството. В своя несравним живот Иисус винаги е разкривал Бога пред човека. Сега, в завършващите епизоди на своя смъртен път. В своята последваща смърт, той осъществи ново проникновено разкриване на човека пред Бога. 3. Верният Давид Заведеев 1.86.3.1.2000.4 Скоро след като Исус беше предаден на римските войници при завършване на разпита от Пилат, отрядът храмови стражи спешно отиде в Гецимания, за да разгони или арестува последователите на учителя. Но неговите последователи се разпръснаха дълго преди появата на стражите. Апостолите се укриха в предварително уговорените места, гърците се разотидоха по разни домове в Йерусалим, останалите ученици също изчезнаха. Давид Заведеев предполагаше, че враговете на Исус ще се върнат, затова той своевременно пренесе 5-6 палатки в дефилето, където учителят така често се уединяваше за молитви.
Тук той се кънеше да се скрие и едновременно да ръководи центъра или щаба на своята куриерска служба. Едва Давид успя да напусне лагера, когато тук се появиха храмовите стражи. Не намирайки тук никого, те се задоволиха да запалят лагера и побързаха назад към храма. Синедрионът беше доволен от техния отговор, решавайки, че последователите на Исус са толкова силно наплашени, че опасността от въстание или опитите да спасят Исус от ръцете на палачите е изключена. Накрая религиозните водачи можеха да въздъхнат спокойно, затова те завършиха заседанието, за да може всеки от тях да се подготви за пъската. 1:86:3:2:2005 Още щом Пилат предаде Исус на римските войници за разпъване, куриерът спешно побърза да отиде в Гецимания, за да съобщи за това на Давид. Не минаха и 5 минути и куриерите вече тичаха към Бицаида, Пела, Филаделфия, Сидон, Сихем, Хеврон, Дамаск и Александрия. Тези куриери носеха съобщение, че римляните се канят да разпънат Исус по настоятелно искане на юдейските управници. 1:86:3:3:2001:1 В течение на целия трагичен ден, докато не се разнесе известието, че учителят е положен в гробницата, приблизително на всеки половин час Давид изпращаше куриери със съобщение до апостолите, гърците, земното семейство на Исус, събрали се в дома на Лазар във Витания. Когато куриерите донесоха известие, че Исус е положен в гробницата, Давид разпусна местните куриери за празнуване на Пъската и деня на отдиха, събота, като ги инструктира в неделната сутрин, без да привличат вниманието, да се съберат в дома. На Никудим, където те възнамеряваха да се скрият за няколко дни. Заедно с Андрей и Симон Петър. 1:86:3:4:2001:2 Притежавайки особена мисловна нагласа, Давид Зеведеев беше единственият от най-близките ученици на Исус, който буквално и като нещо разбиращо се от само себе си възприе твърдението на учителя, че той ще умре и на третия ден ще възкръсне. Някога Давид чу това предсказание от Исус и сега, като човек, разбиращ всичко буквално, предложи на своите куриери да се съберат в ранната сутрин в неделя в дома на Никодим, за да бъдат готови да разпространят веста за възкръсването на Исус, ако той възкръсне от мъртвите. Скоро Давид разбра, че никой от последователите на Исус не се надява на толкова скорошно завръщане на учителя от гроба. Затова той почти нищо не говореше за своята увереност и изобщо нищо не спомена за това, че събира отряда от своите куриери рано сутринта в неделя. Затова беше казано само на тези куриери, които бяха изпратени през втората половина от деня в петък в далечните градове и центрове на вярващите. 1:86:3:5:2001:3 Така последователите на Исус, разпръснати по целия Йерусалим и неговите околности, тази вечер взеха участие в пасхалната трапеза и следващия ден прекараха в уединение. 4. Подготовката за разпятието. 1:86:4:1:2001:4 След като Пилат си изми ръцете пред тълпата, опитвайки се с това да снеме от себе си греха за това, че изпрати невинен човек на разпятието само поради страха да се възпротиви на настойчивите искания на юдейските управници, той заповяда да предадат учителя на римските войници и повели на техния командир да не се бави с екзекуцията. Когато Исус беше предаден на войниците, те го отведоха назад, в двора на преторията, където снеха от него мантията, навлечена му от Ирод, и облякоха Исус в неговите собствени дрехи. Войниците дразнеха Исус и издевателстваха над него, но не го подложиха на нови физически наказания. Сега Исус остана насаме с тези римски войници. Неговите приятели се криеха, неговите врагове се разотидоха. Даже Йоан Зеведеев вече не беше редом с него. 1:86:4:2:2001:5 Малко след 8 часа Пилат предаде Исус в ръцете на войниците и около 9 те тръгнаха към мястото на разпъването. През това време, повече от половин час, Исус не пророни нито дума. Управлението на огромната вселена практически земя. Гавриил и върховните управители на Небадон или се намираха непосредствено на Орантия, или внимателно следяха пространствените съобщения на архангелите, стремейки се да бъдат уведомени относно това, което става с сина човешки на Орантия. 1:86:4:3:2001:6 По времето, когато войниците бяха готови да тръгнат с Исус към Голгота, тях започнаха да ги поразяват неговата необикновена издръжливост и изключително достоинство, неговото търпение и мълчание. 1:86:4:4:2001:7 Това, че войниците не поведоха веднага Исус към разпятието, в голяма степен се обяснява с вземането от техния командир в последната минута на решението да вземе също така и двама осъдени на смърт крадци, доколкото Исус трябваше да бъде екзекутиран тази сутрин, римският командир реши, че тези двамата също могат да умрат заедно с него, без да изчакват края на празнуването на Пъската. 1:86:4:5:2002:1 Още щом крадците бяха подготвени за екзекуция, ги въведоха в двора,
където те гледаха втренчено Исус, единият от тях го виждаше за пръв път, но вторият често беше слушал неговите изказвания, както в храма, така и в лагера при Пела много месеци преди този ден. 5.